17. Студеният вятър хапеше, сърпът на луната беше тънък и твърде високо и не осветяваше нищо. Скарпета и Бентън вървяха към моргата. Тротуарът беше почти пуст, малкото хора, с които се разминаваха, изглежда, нямаха някаква особена цел в живота. Млад мъж си свиваше цигара с трева. Друг младеж се беше облегнал на завет на една стена. Скарпета усещаше очите им в гърба си и изпита неясно безпокойство. Почувства се разголена и притеснена по причини, които бяха прекалено заболени, за да може да ги определи. Жълти таксита профучаваха по край тях, осветените им покриви рекламираха банки, финансови и кредитни фирми, типични реклами за времето след Коледа, когато хората са изправени пред резултатите от празничната си радост. На един автобус видя фолио с рекламата на Готам те пипна. И гневът я прониза като копие. И изведнъж я обзе страх и Бентън, изглежда, го усети, защото я хвана за ръката. Това заслужавам, каза тя, мислеше си за клюкарската колонка. Цели 20 и няколко години успявах да избягвам прожекторите. А сега си НН и това. Не си виновна, възрази той. Просто нещата са такива. Не е честно, но пък нищо не е честно. Точно за това сме се запътили към моргата. Ние сме специалисти по нечестното. Няма да се оплаквам повече, каза тя. Напълно си прав. Едно е да влезеш в моргата, друго – да те внесат. Можеш да се оплакваш колкото искаш. Не, благодаря, отговори тя и го придърпа по-близо до себе си. Край. Светлините от минаващите коли осветяваха празните прозорци на старата психиатрична болница Белвю. Зад желязната ограда на страничната уличка се издигаше синята тухлена сграда на службата по съдебна медицина. До тротуара бяха спрени два бели микробуса с тъмни стъкла, очакваха да бъдат изпратени на следващата си тъжна задача. Бентън натисна звънеца и зачакаха в студа на горното стъпало пред входа. Бентън позвани отново, търпението му се изчерпваше. Сигурно си е тръгнала, каза той. Или е решила да не идва. Това няма да е толкова забавно, отбеляза Скарпета. Не, тя просто обича да кара хората да чакат. Навсякъде имаше камери и тя си представи как доктор Ленора Лестър ги гледа на монитора и се забавлява. След още няколко минути, точно когато Бентън вече беше готов да си тръгне, доктор Лестър се появи зад стъклената входна врата и я отключи. Беше с дълга зелена операционна престилка и кръгли очила с метални рамки. Посивяващата й коса беше вдигната на кок. Лицето й беше обикновено и гладко, ако се изключи дълбоката бръчка, която вървеше отвесно до средата на челото през носа. Черните й очички бяха малки и се стрелкаха насам-натам като на катерица, която бяга от кола. Снимка на Котенула изпълваше по-голямата част от стената на украсеното фоайе. Доктор Лестър им каза да я последват, сякаш никога не бяха идвали тук. Както обикновено, разговаряше с Бентън. Миналата седмица споменаха за теб, каза тя, докато крачеше малко пред тях. ФБР беше тук по един случай. Няколко агенти и един от техните профайлери в Куантико. Някак си заговорихме за мълчанието на агнетата и ми припомниха, че ти беше началник на секцията за поведенчески науки. Не беше ли ти главният консултант на филма? Колко дена прекараха в академията? Какви бяха Антони Хопкинс и Джоди Фостер? Тогава бях в командировка заради един случай, отговори той. Срамота, каза тя. Тогавашният интерес на Холивуд към нас беше много освежаващ. Това беше добре в много отношения, защото обществото имаше такива смешни стереотипни представи какви сме и какво правим. Скарпета не се обади да каже, че филмът не беше помогнал твърде за разпръскването на нездравите митове, след като прочутата сцена с нощната пеперуда се случва в погребално бюро, а не в модерна морга. Не посочи, че ако някой подхожда на нещастния стереотип за приликата между съдебния медик и онази с косата, това е самата доктор Лестър. А сега? Ден не минава да не получа обаждане да консултирам някое предаване или филм. Писатели, сценаристи, продуценти, режисьори. Всеки иска да види аутопсия и да тъпче нагоре-надолу по место престъплението. Трябва да ти кажа, че ми се гади от това. Дългата й престилка се вееше около коленете, докато ситнеше напред. А този случай? Продължи тя. Вече получих над 10 обаждания. Предполагам, защото е джудже. Всъщност, моето първо джудже. Много интересно. Лека лумбална лордоза звезда, криви крака, челна изпъкналост. И мегаленцефалия,
което означава оголемяване на мозъка, обясни тя, сякаш скарпета нямаше да схване за какво става дума. Обичайно при хора с хондроплазия. Заболяването не влияе на интелигентността. В областта на теста за интелигентност те не са по-различни от нас. Така че тази дама не е била глупава и не мога да я обвинявам за случилото се. Звезда изкривяване на гръбнака. Б. Пехре. Не съм сигурен какво искаш да кажеш, отговори Бентън. В този случай може да има много повече неща, отколкото изглежда на пръв поглед. Може да не е това, което си мислите. Надявам се, че сте видели снимките от местопрестъплението, а аз ще ви дам комплект от онези, направени по време на аутопсията. Типична асфиксия от удушаване с нещо тънко. Предполагам, че е убийство. Предполагаш? Попита Бентън. При такъв необикновен случай трябва да си оставиш всички пътища отворени. Каквато е малка, тя е била много по-уязвима от неща, които може да са се объркали и не биха се случили на друг човек. 1,25. 33 кг. Ако е било нещастен случай, да речем груп секс, тя е била по-уязвима за практики, които отиват твърде далеч. На няколко от снимките забелязах кръв и контузии по краката й, каза Скарпета. Как може това да се впише в твоето предположение за груп секс? Може би пляскане, което е излязло извън контрол. Виждала съм подобно нещо и преди. Удари с камшик, ритане и други видове наказания, които преминават границата. Стигнаха на административния етаж. Стар си в балатум на плочки и ярко-червени врати. Не открих наранявания от самоотбрана, продължи доктор Лестър. Ако е била убита, който го е направил, е успял да я подчини веднага. Може би с пистолет или нож и тя е правила, каквото й е нареждал. Но не мога да отхвърля възможността, че тя и нейното гадже или човекът, с когото е била с нощи, са се занимавали с някакъв вид сексуална игра, която не се е развила съвсем по плана. На какви доказателства стъпваш, за да твърдиш, че е възможно да си имаме работа с сексуална игра, както го наричаш? Попита Бентън. Първо, намереното на место престъплението. Смятам, че е обичала да играе роля, ако може да го наречем така. Нещо по-важно, при повечето опити за изнасилване извършителят кара жертвата да се съблече. Доктор Лестър говореше, без да забавя крачка. Това е част от неговото удоволствие, да я насили да се съблече и да предчувства какво ще й направи. След това може да я върже. Първо да я върже и после да си направи труда да среже халата и сутиена й, на мен това повече ми прилича на сексуална игра. Особено ако жертвата е обичала сексуалните фантазии, а според онова, което ми казаха, тя е обичала секса. Всъщност, срязването на халата й, след като е била вързана, подхвърли Бентън, е много по-плашещо, отколкото първо да я накара да се съблече. Това е проблемът ми с криминологичната психология, профилирането или както щете го наречете. Тя се основава на лично мнение. Онова, което ти предполагаш, че е плашещо, може да е вълнуващо. Всичко зависи от човека. Бих ти казал, ако нещо казано от мен, се основава на личното ми мнение, възрази Бентън. Бъргър, водеше си бележки в адвокатския тефтер, почти физически усещаше как ръката на Лусия докосва. Ярко-бели накъсани данни се носеха по екрана и когато го поглеждаше, дразнеха очите й, а после следваше истинската болка. Смяташ ли, че ще успеем да възстановим повечето от нещата? Да, отвърна Луси. И сме сигурни, че тези чернови са от около година? Най-малко. Ще мога да ти кажа по-точно, когато свършим. Трябва да намерим първия файл, който е запазила. Продължавам да казвам тя, макар че всъщност не сме сигурни кой е написал това. Очите на Луси бяха много зелени и когато с Бъргър се поглеждаха, беше дълго и страстно. Изглежда, че не е запазвала файловете така, както го правя аз, отбеляза Бъргър. С други думи, не излиза, че е била кой знае колко внимателна за човек с всичките тези програми за безопасност, купени законно или не. Например, всеки път, когато правя досие, му правя копия и го запазвам под ново име. Така трябва да се прави, одобрило си. Но тя не си е правила този труд. Продължила е да поправя и запазва един и същи файл, да трупа пласт върху пласт. Глупаво нещо, но половината свят го прави. За щастие всеки път, когато е запазвала файла, той е получавал нова дата. Макар да не можеш да ги видиш, когато гледаш списъка с нейни документи, те са разхвърляни вътре.
Компютърът ще ги намери, ще ги подреди по дати и ще направи анализ на модела. Например, колко пъти на ден тя или някой друг е поправил и запазвал един и същи файл. В нашия случай файла с дисертацията. В кои дни от седмицата лицето е работило по нея? В колко часа през деня или през нощта? Бъргър, водеше си бележки, каза. Може да ни даде представа къде е била и кога. За нейните навици. Което може да доведе и до сведения с кого е била. Например, ако е прекарвала повечето време в апартамента да работи, с изключение на събота вечер, когато се е срещала с Оскар. Или е ходила на други места, за да пише. Например, в жилището на друг човек. Възможно ли е да има и друг човек в нейния живот, човек, за когото не знаем? Мога да ти предоставя списък по дати и часове до последния път, когато е натиснала клавиша, каза Луси. Но не и къде е работила. Имейлът може да бъде проследен до адреса на IP, интернет протокола, от който може да се види, че е изпратила имейла някъде отвън, например, от интернет кафе. Обаче няма какво да се проследи, когато говорим за текстообработващите файлове. Не можем да кажем със сигурност, че винаги си е работила вкъщи. Може да е ходила в някоя библиотека. Може би Оскар знае дали винаги е работила в апартамента си. Ако приемем, че казва истината. От всичко, което знаем, той е човекът, който пише тази дисертация. Ще продължа да ти припомням това. Полицаите не намериха в апартамента на Тери изследователски материали, каза Бъргър. Днес много хора имат електронни файлове. Нямат хартия вкъщи. Някои хора не принтират нищо, освен ако не е крайно необходимо. Аз съм една от тях. Не съм привърженик на хартиените следи. Кей със сигурност ще знае колко от това, което Тери или някой друг са събирали и писали, е вярно, отбеляза Бъргър. Можем ли да възстановим напълно всяка чернова? Не бих се изразила така. По-добре е да се каже, че мога да възстановя онова, което е тук. Сега компютърът сортира по библиография. Всеки път, когато Тери е правила нов запис или е поправила и променяла нещо, е създавана нова разновидност на същия файл. Затова виждаш толкова много копия на нещо, което изглежда като един и същ документ. Е, не го виждаш. Предположих, че гледаш. Как се чувстваш? Луси хвърли поглед към нея, взря се право в нея. Не съм съвсем сигурна, отговори Бъргър. Вероятно трябва да си ходя. Трябва да обмислим какво ще правим с това. Вместо да се опитваш с все сили да измислиш всичко, защо просто не изчакаш да видиш с какво ще си имаме работа? Твърде рано е, за да знаем. Не трябва да си ходиш. Не дай. Столовете им бяха един до друг. Луси плъзгаше пръстите си по клавиатурата. Бъргър си водеше бележки и когато голямата глава на Jet Ranger се появи между двата стола, започна да го милва. Друго сортиране, обясни Луси. Сега обаче по различни криминологични дисциплини. Пръстови отпечатъци, ДНК, улики. Копирани и вкарани в папката, наречена криминология. Файлове, които са били заменени, каза Бъргър. Един файл копиран върху другия. Винаги си ми казвала, че когато копираш нов файл върху стария, той изчезва завинаги. Телефонът в Лусиния офис иззвъня. За мене, каза Бъргър и сложи ръка върху китката на Луси, за да я спре да не вземе слушалката. 18. В кабинета на доктор Лестър, навсякъде, където можеше да се закачат, висяха рамкирани сертификати, дипломи за научни степени, похвали и снимки на нея самата с каска и бял защитен костюм, как разкопава дупката, както работещите там наричаха останалото от световния търговски център. Доктор Лестър се гордееше с това, че е била част от 11. 9 Римско. И изглеждаше лично незасегната от станалото. На скарпета не й провървя толкова, след като прекара почти 6 месеца на разкопките на Уотър Стрит. Преравяше с ръце хиляди кофи с буклуци като археолог и търсеше лични вещи, части от тела, зъби и кости. Тя нямаше рамкирани снимки. Нямаше представения с PowerPoint. Не обичаше да говори за това, защото се чувстваше физически отровена от преживяното така, както не се беше чувствала никога. Сякаш ужасът, който бяха изпитвали жертвите в мига на своята сигурна смърт, се бе запазил и превърнал в миазма, която обгръщаше всяко място, където са били, и по-късно местата, където бяха открити техни останки, събрани в пликове и номерирани. Тя не можеше да го обясни напълно, но не беше нещо, с което да се фукаш.
Доктор Лестър взе от писалището си един дебел плик и го подаде на Бентън. Снимки от аутопсията и моят предварителен доклад плюс ДНК анализа. Не зная колко от тях ти е дал Майк. Понякога се разсейва. Говореше за Майк Моралес, сякаш са близки приятели. Полицията нарича станалото убийство, подхвърли Бентън. Не отвори плика, а го подаде на скарпета, изразявайки така мнението си. Не са те, които решават това, възрази доктор Лестър. Сигурна съм, че Майк не го нарича така. А дори и да го нарича, знае какво е мнението ми. А какво казва Бъргър? Попита Бентън. И тя не решава това. Защо на хората им е толкова трудно да изчакат реда си? Винаги казвам, че орисаните да свършат тук долу не бързат за никъде, за това защо ние останалите да го правим. За сега задържам причината за смъртта, особено от гледна точка на ДНК-то. Ако преди бях несигурна за този случай, сега вече съм направо в задънена улица. Значи не предвиждаш в близко бъдеще да определиш причината за смъртта? Попита Бентън. Нищо повече не мога да направя. Чакам всички останали, каза тя. Точно това Скарпета не искаше да чува. Не само нямаше доказателства, които да бъдат основание за ареста на Оскар, а и от законова гледна точка нямаше престъпление. Тя можеше да се окаже задължена да пази в тайна разговора си с него твърде дълго. Излязоха от кабинета и доктор Лестър каза. Например, тя има някакъв гел във вагината. Това е необичайно при убийство. Това е първият път, когато споменаваш нещо за гел, обади се Скарпета. Няма го в нито един от предварителните доклади, които четох. Предполагам, осъзнаваш, че ДНК профилите в ОТП са просто цифри. Винаги съм казвала, че само някой да напише погрешна цифра, това ще означава напълно различно местоположение на хромозомите. Едно нещо да се обърка в маркера или в няколко от тях и ще си навлечеш сериозни проблеми. Мисля, че онова, което имам в момента, е много редкият фалшив положителен резултат, плотна компютърна грешка. Не получаваш фалшиви положителни резултати дори много рядко, възрази Скарпета. Дори когато има смесица на ДНК, като в случаите, когато жертвата е нападната сексуално от повече от един човек, или замърсяване, кръстосано замърсяване от много хора, които имат контакт с някакъв предмет или вещество като гела. Смесица от ДНК профили от различни хора няма по магически начин да съвпадне с профила на жена от Палм Бич, например. Да, гелът. Той позволява друго възможно обяснение, каза доктор Лестър. Кръстосано замърсяване, както ти самата току-що предположи. Без семенна течност, това може да означава, че е жена или мъж. Какво знаем за личния живот на хората, докато не попаднат тук? Затова не бързам да нарека нещо убийство, самоубийство или нещастен случай. Не и докато не дойдат фактите. Не обичам изненадите, след като съм се обвързала. Сигурна съм, че сте видели в лабораторния доклад, че наличието на семенна течност е отрицателно. Не е нещо нечувано, възрази Скарпета. Нито дори необичайно. Между другото не е нещо нечувано да се използва гел при сексуално нападение. Или желе, вазелин, олио, дори масло. Мога да ти направя дълъг списък на онова, което съм виждала. Последваха доктор Лестър по друг коридор, който водеше началото си от по-далечни десетилетия, когато криминологичните патолози бяха наричани касапи. Не беше толкова отдавна, когато науката и мъртвите нямаха много общо извън определянето на кръвната група, взимането на отпечатъци и правенето на рентгенови снимки. Няма улики за семенна течност в ипотялото, нито върху дрехите, намерени във ваната, продължи доктор Лестър. Или на место престъплението. Естествено, използвали са ултравиолетова светлина, както и аз. Нищо не излъчи отличителното ярко-бяло, както прави семенната течност. При сексуални нападения някои извършители носят презервативи, каза Скарпета. Особено днес, когато всички знаят за ДНК. Накъсаните данни се носеха по черния екран, съединяваха се с умопомрачителна бързина, сякаш се опитваха да бягат и биваха залавени. Може би Бъргър беше започнала да се аклиматизира към киберпространството. Главоболието й беше изчезнало по таинствен начин. Или адреналинът беше лекарството. Тя бе обзета от агресия, защото не обичаше да й се противят. Нито Моралес, още по-малко Луси. Да започваме с имейлите, каза Бъргър за кой ли път, откакто се бе обадил Марино.
Луси не прояви никакъв интерес нито към Марино, нито към онова, което правеше той, и все едно не чуваше настояванията на Бъргър да се заемат с електронната поща. Паролата беше пред тях, но Луси отказваше да спре работата си, докато не разбере по-добре защо името на Лейлей се появява с тревожна честота в накъсаните поправки на писаната от Тери или може би от Оскар дисертация. Притеснявам се, че интересът ти е твърде личен, отбеляза Бъргър. Точно това ме тревожи. Трябва да огледаме имейлите, а ти се интересуваш повече от онова, което е писано за Лейля ти. Не казвам, че не е важно. Сега е моментът да ми имаш доверие, че върша нещата както трябва. Адвокатският бележник с записаните в него пароли беше там, където лежеше и преди, на бюрото до клавиатурата на Луси. Търпение. Едно по едно, добави Луси. Аз не ти казвам как да работиш по случая. Обаче излиза, че правиш точно това. Аз искам да вляза в имейлите, а ти искаш да продължиш да четеш тази дисертация или каквото е там. Не ми помагаш. Напротив, точно това правя, като не отстъпвам и не ти позволявам да ми казваш как да си върша работата. Не мога да позволя да ми оказваш някакво влияние и да ме насочваш, това е истината. Аз зная какво правя, а има още много неща, които не разбираш. Трябва да разбереш точно какво правим, как и по какви причини, защото ако това се превърне в голям случай, аз съм сигурна, че ще стане така, ще те питат и нападат. Няма аз да стоя пред съдията и съдебните заседатели и да обяснявам криминологичната компютърна работа в това разследване, защото няма да можеш да ме призовеш като специалист за свидетел поради поне една очевидна причина. Трябва да поговорим за това, каза направо Бъргър. Въпросът за връзката, каза Луси. Ти ще бъдеш зле поставена. Бъргър се възползва от възможността да изрази неодобрението си и да сложи край. Или може би Луси щеше да го предложи. Може би се готвеше да напусне и да сложи край. Честно казано, не знам какво да правя, добави Бъргър. Ако можеш да бъдеш обективна, бих те помолила за предложение. Ти започна нещо, без да знаеш, че то те замесва лично. И сега какво? Вероятно не искаш да продължаваш с това. Предполагам, осъзнаваш, че това е лоша идея и че е по-добре да си стиснем ръцете и да се разделим. Ще намеря друга фирма. Сега, когато знаем, че е замесена Лейля ми, шегуваш се. Най-лошото би било да зарежа всичко и да си тръгна, отговори Луси. Няма да напускам. Ти вероятно ще искаш да ме изхвърлиш, предупредих те, че ще искаш. Също така ти казах, че друга фирма не съществува. Вече говорихме за това. Можеш да накараш някой друг да работи с твоята програма. Моят собствен софтуер. Имаш ли представа колко струва? Това е като да пусна някой друг да управлява хеликоптера ми, докато седя отзад, или да спи с любовника ми. Той с теб ли живее? Всъщност, ти тук ли живееш? Рисковано е да работиш, където живееш. Предполагам, че този човек няма достъп до секретни. Jet Ranger не разполага с никакви пароли, не се тревожи, отговори Луси. Онова, което казвам, е, буквално, никой няма да ми пипа програмата. Тя е моя. Аз написах кода. Никой няма да я разбере и съм го направила съвсем преднамерено. Имаме голям конфликт на интереси, който нито ти, нито аз сме очаквали, настоя Бъргър. Ако искаш да го направиш конфликт, не искам да напускам и няма да го направя. Бъргър гледаше как данните се носят с замайваща скорост. Погледна Луси. Не искаше тя да напуска. Ако ме уволниш, добави Луси, само ще си навредиш излишно. Нямам намерение да си навреждам сама. Нито на теб. Нямам намерение да навреждам на случая. Кажи ми какво искаш да правиш. Искам да те науча на някои неща за възстановяването на файлове, върху които е писано, защото както ти сама каза, хората не осъзнават, че е възможно. Можеш да очакваш, че противниковият адвокат ще се хване за това. Както забеляза, намирам сравненията за полезни. Ето ти още едно. Да речем си посетила своето любимо място за почивка. Например, Сидона в Аризона. Да речем, че си отседнала в определен хотел с някого. За улеснение нека кажем, че си била с Грег. Образи, звуци, миризми, чувства, осезаеми усещания са запечатани в твоята памет, голяма част от тях несъзнателно. Какво правиш? Попита Бъргър.
Следващата година, продължило си, с Грег взимате същия самолет за Сидона през същите почивни дни, наемате същата кола, отсядате в същата стая в същия хотел, обаче преживяването няма да е същото. То се е променило от онова, което се е случило в живота ти от тогава, променено от твоите чувства, твоята връзка, твоето здраве, неговото здраве, от това, което те интересува най-много, от това, което него го интересува най-много, променено от времето, икономиката, отклоненията по пътя, ремонтите, всички подробности чак до цветята и шоколадчетата на възглавницата ти в хотела. Без да го съзнаваш, ти полагаш нов файл върху стария, който не е същият, макар ти да не забелязваш разликата съзнателно. Ще го кажа ясно, заяви Бъргър. Не обичам хората да си пъхат носа в живота ми, нито да нарушават личните ми граници. Прочети какво пише за теб. Някои неща са хубави, други – не. Отвори Уикипедията. Лусия гледаше в очите. Не казвам нищо, което да не е общо достъпна информация. Ти си прекарала медения си месец с Грег в Сидона. Това е едно от любимите ти места. Между другото, как е той? Нямаш право да ме проучваш. Имам пълно право. Исках да разбера с кого точно ще си имам работа. И мисля, че знам, макар ти да не предложи кой знае колко честност. Кое от нещата, които съм казала, смяташ за нечестно? Не си казала. Просто нищо не каза, отговорило си. Нямаш причина да не ми се доверяваш и не бива да го правиш. Няма да прекъсна онова, което правя, заради разни граници или възможен конфликт на интереси. Дори ако ми наредиш, каза Луси. Свалих всичко на моя сървър, така че ако искаш, можеш да вземеш лаптопите и да си вървиш. Не искам да се карам с теб. Не би било умно. Моля, не ме заплашвай. Не те заплашвам. Разбирам колко заплашена може да се чувстваш и как разумът диктува да се опиташ да ме махнеш от този случай или от всичко. Но фактът е, че нямаш възможността да ме спреш да не правя онова, което правя. Наистина нямаш. Информация за Леля ми е открита в апартамент, където е била убита жена. В дисертация, която Тери или някой друг непрекъснато са работили и променяли. Бих използвала думата натрапчиво. Това е, за което би трябвало да се тревожим с теб. Не за онова, което мислят другите хора и в което ще ни обвинят. В какво ще ни обвинят? В конфликт на интереси. Заради Леля ми. Заради всичко. Много по-малко ме интересува какво мислят хората, отколкото можеш да си представиш, отговори Бъргър. Защото научих, че е по-добре да ги накараш да си мислят онова, което искаш ти, отколкото да те е грижа за това, което си мислят те. Доста ме бива в това. Налагаше се да ме бива. Трябваше да съм сигурна, че Кей изобщо не подозира какво става. Трябва да говоря с нея. Щеше да каже на Бентън, отговори Луси. Щеше да каже на теб. Никога нямаше да се съгласи да прегледа Оскар Бейн, ако по някакъв начин го познава или е познавала Тери. Когато я помолих да го прегледа, тя на практика не получи никаква информация за случая. Включително името на жертвата. Може би е познавала Тери, но не го е осъзнала, докато не е влязла в онази стая с Оскар Бейн. Казвам ти, че досега щеше да е казала нещо. Не знам за теб, каза Бъргър, но смятам за необичайно един студент да не положи поне малко усилия да се свърже с някои източници за дисертацията или доктората си. Тери Бриджи се пишела за Кей и никога не се е свързвала с нея и не е правила опит да се свърже. Сигурни ли сме? Може би го е направила, а Кей не помни, защото това не я е заинтересувало. Щеше да си спомня и най-малкото щеше учтиво да откаже. Леля Кей не е познавала тази жена. Наистина ли смяташ, че може да си обективна? Че можеш да се справиш с това? Или че искаш да го направиш? Мога и искам, отговорило си твърдо, но вниманието изведнъж беше отвлечено от онова, което беше на видеоекрана. Скарпета, Тери Бриджис премина по него, същите думи многократно с различен шрифт и размери. Започна да сортира по заглавни страници, каза тя. Тази да не е била луда. 19. Моргата се намираше на най-низкия етаж, където беше удобно микробусите и линейките да паркират до товарната рампа, когато докарват или откарват мъртвите. Въздухът беше тежък от миризмата на индустриален дезодорант, тихият коридор бе пълен с празни колички. Зад заключените врати, край които минаваха, бяха складирани останки от скелети, проби от мозъци. Стигнаха до стоманения асансьор,
който качваше телата на горния етаж, където можеха да бъдат видени иззад стъкло. Скарпета изпитваше специално съчувствие към онези, които щяха да запазят такъв спомен за обичания човек. Във всяка морга, която някога беше ръководила, стъклото беше нечупливо, а помещенията за зрителен контакт бяха цивилизовани с намеци за живот като картини с пейзажи и живи растения, а опечалените не биваха оставени сами и за минутка. Доктор Лестър ги заведе до помещението, запазено за останки, които са тежко разложени, радиоактивни или заразни. Слабата неизтребима воня подразни Скарпета, сякаш вътре я чакаше някакъв специален вид нещастие. Повечето лекари не изгаряха от желание да работят точно тук. Има ли някаква причина да изолираш този труп? Попита тя. Ако има, сега е подходящият момент да ни кажеш. Доктор Лестър штракна ключа за осветлението. Луминесцентните тръби над главите им замигаха и осветиха стоманена маса за аутопсии, няколко хирургически колички и носилка на колела, на която имаше труп, покрит с син чершав за еднократна употреба. Големият плосък екран върху плота беше разделен на 6 квадратчета, изпълнени с сменящи се видеоизображения от сградата и подземната товарна рампа. Скарпета каза на Бентън да почака в коридора, а тя влезе в съседната гардеробна, за да вземе еднократни маски, калцуни, предпазни шапки и престилки. Докато тя вадеше розови рукавици от кутията, доктор Лестър обясняваше, че вкарала тялото в помещението за разложени трупове, защото било охладено и се оказало свободно. Скарпета я слушаше с половин ухо. Нямаше извинение защо не си е дала труда да избута количката в помещението за аутопсии, което не представляваше такава биологична опасност и не миришеше. Скарпета дръпна чершафа и откри бледо тяло с дълъг торс, голяма глава и спрели растежа си крайници, характерни за ахондроплазията. Онова, което веднага и се наби на очи, беше отсъствието на телесни косми, включително пубисни. Предположи, че става дума за махане с лазер, изисквало поредица болезнени процедури. Това съответстваше на казаното от Оскар Бейн за фобиите на Тери. Спомни си за дерматоложката, която беше споменал. Предполагам, че са я докарали така, каза Скарпета и премести единия крак, за да вижда по-добре. Не си я бръснала, нали? Разбира се, не можеше да повтори информацията, която и беше дал Оскар, и това я притесняваше. Естествено, че не съм, отговори доктор Лестър. Не съм бръснала никоя част от нея. Нямаше нужда, както виждаш. Полицията каза ли нещо по въпроса? Намерили ли са нещо на место престъплението, научили ли са нещо от Оскар, може би от свидетели, замахането на космите или някакви други процедури, които си е правила? Само са го забелязали, отговори доктор Лестър. Значи не е ставало дума за кабинета, където е ходила, за да го направят? Например, дерматолог? Попита Скарпета. Майк каза нещо по въпроса. Записала съм името. Дерматоложка тук в града. Каза, че ще извънне. Как е научил за тази лекарка? Попита Бентън. Сметки в апартамента. Доколкото разбрах, е изнесъл много сметки, писма и така нататък и е започнал да ги преглежда. Обичайните неща. Трябва да се спомене, че това води до друго предположение, а именно, че нейният приятел е педофил. Повечето мъже, които искат жената да махне повисните си косми, са педофили. Практикуващи или не? Със сигурност ли знаем, че обезкосмяването е било идея на нейния приятел? Попита Бентън. Откъде знаеш, че това не е по нейно желание и предпочитание? Така изглежда предпубертетна, отговори доктор Лестър. Нищо друго в нея не изглежда предпубертетно. Бентън поклати глава. А махането на пубисните косми може да е свързано с орален секс. Скарпета придърпа една хирургическа лампа по-близо. Срезът с формата на Y започваше от двете ключици, пресичаше гръдната кост и свършваше при кръста. Беше зашит с дебел конец с бодове, които винаги й напомняха за бейсболна топка. Тя промени положението на главата, за да може да я разгледа по-добре и почувства как срязаният череп помръдва под скалпа. Лицето на Тери Бриджис беше тъмно-червено. Скарпета повдигна клепачите. Склерата беше огнено-червена от кръвоизливите. Не беше умряла нито милостиво, нито бързо. Удушаването въздейства на артериите и вените, които носят окислената кръв към мозъка и отвеждат неокислената.
Когато оръдието на престъплението е било стегнато около врата и е запушило вените, отвеждащи кръвта, в главата е продължила да нахлува кръв, но не е имало къде да отиде. Нарастващото налягане е късало кръвоносните съдове, довеждало е до запушвания и малки кръвоизливи. Мозъкът е останал без кислород и тя е умряла от хипоксия. Но не веднага. Скарпета взе от хирургическата количка лупа и линейка и започна да оглежда ожулванията по шията. Бяха с формата на Ю, високо под брадичката, и се извиваха нагоре на тила. Забеляза фина мрежа от застъпващи се шарки. Онова, което беше използвано за удушаването на Тери, беше гладко, без ръбове и ширината му се движеше около сантиметър и половина. Беше виждала това и преди, когато оръдието на убийството е част от облеклото или друг еластичен материал, който изтънява, когато се опъва силно, и става по-широк, когато се отпуска. Махна на Бентън да се приближи и каза. Прилича повече на гарота. След това проследи частичните хоризонтални ожулвания, които свършваха точно зад челюстните кости. Ъгълът показва, че нападателят е стоял зади над нея и не е използвал плъзгащ се възел или някаква дръжка, за да стяга клупа, отбеляза тя. Държал е краищата и е опъвал назад и нагоре с сила и го е правил няколко пъти. Като кола, която шофьорът раздвижва напред-назад, когато е заседнала в дълбок сняг. Минава по собствените си следи, но не съвсем точно, и може и да не можеш да преброиш колко пъти го е правил. Забележи многото точковидни кръвоизливи и наплива на кръв, които също съответстват на удушаване с гарота. Той погледна през лупата, а защитените му от ръкавицата пръсти докоснаха белезите по врата, докато обръщаше главата от едната на другата страна, за да види по-добре. Скарпета го почувства с тялото си, докато гледаха заедно, и се разсея от спора между различните миризми и усещания. Хладният мъртъв въздух се различаваше осезаемо от неговата топлина и тя усети напрежението на живота в него, докато продължаваше да излага доводи за твърдението си, че Тери Бриджис е била душена многократно. Според белезите, които виждам, най-малко три пъти, добави накрая. Доктор Лестър стоеше от другата страна на количката с скръстени на гърдите ръце и напрегнато лице. Когато го е правил, след колко време е губила съзнание? Попита Бентън. Само след няколко секунди, отговори Скарпета. Смъртта би настъпила след няколко минути, освен ако не е охлабвал стягането, и аз мисля, че е ставало точно това. Убиецът ти е позволявал да се свести, след това я е душил, докато отново не изгуби съзнание, и е повтарял това, докато тя повече не е могла да оцелее. Или пък той се е уморил. Или е бил прекъснат, предположи Бентън. Може би. Но този повтарящ се ритуал обяснява очевидния наплив на кръв в лицето и изобилните точковидни кръвоизливи. Садизъм, отбеляза той. Доктор Лестър се приближи и подхвърли. Или садизъм и мазохизъм, които са стигнали твърде далеч. Провери ли шията и за нишки? Попита я Скарпета. Нещо, което да ни даде представа с какъв вид оръдие си имаме работа. Свалих нишки от косата и други области на тялото и ги изпратих в лабораторията за установяване на следи. По охлузванията на врата нямаше нишки. На твое място бих ускорила всичко, което е възможно, каза Скарпета. Това не е излязло от релси садомазо. Червеникавите сухи дълбоки белези на китките и показват, че са били притиснати много стегнато с средство за обездвижване с остри ръбове. Пластмасовите белезници ще бъдат проверени за ДНК. Тези следи не са от пластмасови белезници, възрази Скарпета. Те имат заоблени краища, за да не причиняват рани. Предполагам, че вече си изпратила. Всичко замина за лабораториите, прекъсна я доктор Лестър. Разбира се, белезниците пристигнаха тук първи. Майк ми ги показа, за да мога да ги сравня с белезите на китките и врата, след това ги прибра. Но сред снимките, които ви дадох, има няколко снимки и на тях. Скарпета беше разочарована. Искаше да види реалното средство за обездвижване, за да провери дали и напомня за нещо, което вече е виждала. Намери снимките, но едрите планове не й подсказаха нищо повече от снимките, направени на место престъплението. Средството за обездвижване, което Оскар уж беше срязал от китките на Тери, беше безцветна найлонова каишка, широка около сантиметър и дълга около 50 от заострения връх до ключалката с обратния зъб. От едната страна беше назъбена, от другата гладка, ръбовете бяха остри.
Нямаше сериен номер или някаква друга маркировка, която да сочи възможния производител. Прилича на някакъв вид кабелна връзка, каза Бентън. Някои им казват свински опашчици. В никакъв случай не става дума за меки или пластмасови белезници или изобщо нещо, което може да се използва като някакъв вид белезници, съгласи се Скарпета. Много кабелни връзки са черни, подхвърли Бентън, докато разглеждаше няколко снимки. Всичко, което се използва на открито и може да бъде повредено от ултравиолетовите лъчи, трябва да е черно. Непрозрачно или със светъл цвят. Може би еднократна вързалка за чувал, предположи Скарпета. За вътрешно ползване, след като е безцветна. Не е типична вързалка за чувал за отпадъци. Погледна към другия край на помещението, където стоеше чувалът за опасни биоотпадъци, ярко-червен, с универсалния символ и закрепен в стоманената стойка до мивката, и продължи. Всъщност, мястото, където съм виждала подобен вид вързалки, е и там, отсреща. И посочи стойката с чувала за биоотпадъци. Нашите чували се връзват с метални вързалки, озъби се доктор Лестър, сякаш Скарпета искаше да каже, че тези за Тери Бриджис са взети от моргата. Важното в случая е, каза Скарпета, че хората, занимаващи се с садомазо, не се връзват толкова стегнато, че да спрат кръвообращението, и не биха използвали средства за обездвижване с остри ръбове или механически такива, които да не могат да бъдат лесно свалени или отворени с ключ. А вързалка от този тип, тя посочи снимката, не може да се разхлаби, щом веднъж е стегната. Може само да бъде стегната още по-здраво. Сигурно е изпитвала болки. Не е имало начин да бъде освободена, освен да се напъха нож или друг остър инструмент под лентата и да се среже. Можеш да видиш малък срез близо до кокълчето на лявата китка. Така е направен. Може да е от кухненската ножица, ако е истина, че е използвана тя. Имаше ли кръв по тялото й, когато я докараха, като изключим тази от раните по краката? Не. Доктор Лестър се беше вторачила в нея. Ако е била мъртва, когато лентата е била свалена и е била порязана тогава, не би могла да кърви, или поне не много, каза Скарпета. Това не е било игра. Имало е твърде много болка, за да е игра. На мен ми се струва, че болката е в основата на садомазото. От тази болка не е извлечено удоволствие, възрази Скарпета. Като изключим човека, който я е причинявал. Заглавната страница беше от поправка, направена преди 3 седмици, на 10 декември. Наистина голям файл, който още не сме успели да възстановим, обяснило си. Но от тази отчасти оправена глава можеш да добиеш обща представа. Беше изляла данните в текстови файл. Бъргър почна да чете, а Луси тихичко потракваше с клавиша за надолу. Докато ръцете ми са в мъртвото тяло, си представям как бих могла по-добре да убия лицето. При онова, което зная, разбира се, че бих могла да извърша съвършеното престъпление. Когато съм с колегите си и пийнем достатъчно уиски, обичаме да си разказваме сценарии, които никога не бихме представили на делови срещи или пред семействата, приятелите и със сигурност не и пред нашите врагове. Попитах я кое е любимото й уиски. Може би смесица между ирландско малцово Кнапок Касъл и шотландско малцово Брора. Не съм чувала за тях. Не е за чудене. Кнапок е вероятно най-хубавото ирландско уиски на света, струва почти 700 долара. А Брора е толкова рядко и изтънчено, че всяка бутилка е номерирана и струва повече от учебниците ти за годината. Как успявате да си позволявате да пиете толкова скъпо уиски и не изпитвате ли вина, когато толкова хора губят домовете си и не могат да сипят бензин на колите си? Моят отказ от великолепното ирландско уиски няма да ви напълни колата с бензин, стига да имате кола. Установен факт е, че по-фините марки като Шато Петрус, единичните малцови уискита или текилата от истинско агаве са по-малко вредни за черния дроб и мозъка. Значи богатите хора, които пият хубави напитки, са по-малко повлияни от злоупотребата с алкохол? Никога не бяха чували това. Колко човешки мозъка и черни дробове сте виждали и рязали? Какво ще кажете за още няколко примера от тъмната страна? Какво друго си казвате зад сцената, особено ако сте сред колеги? Хвалим се с известните хора, които сме аутопсирали всички тайно бихме искали да работим върху Елвис, Ан Никол Смит или принцеса Даяна. Вижте какво, аз не съм по-различна от останалите. Искам случаите, които никой друг не може да получи. Искам серийните убийства от Гейнсвил, Флорида.
Искам аз да съм онази, която пристига на место престъплението и намира отрязаната глава на лавицата с книгите, вторачена в мен, когато влизам. Щеше да ми е приятно Тед Банди да ме подложи на кръстосен разпит, докато се защитаваше сам на процеса. Да, и щеше да ми е много приятно да му направя аутопсията, след като го екзекутираха. Споделете за някой от сензационните случаи, върху които сте работили. Имала съм щастието да имам няколко такива. Например, онази гръмотевица, когато никой не успя да открие причината за смъртта, защото тялото лежало на полето, дрехите били разкъсани и разхвърляни наоколо. Първата мисъл, която ти хрумва – сексуално нападение. Но по време на аутопсията, никакви следи от наранявания. Самопризнанията на смъртта, простете ми шегата. Шарките, наподобяващи клони, известни и като лихтенбергови фигури или електрични дървета. Ако човекът носи нещо желязно, например, токата на колана му, то ще се магнетизира, или пък часовникът може да спре в минутата на смъртта. Винаги проверявам за такива неща. Повечето съдебни медици не го правят, защото са неопитни, наивни или просто не са достатъчно добри в работата си. Не изглеждате твърде състрадателна. Очаквах друго. Нека приемаме нещата такива, каквито са. Смъртта си е смърт. Мога да ви покажа цялото съпричастие на света и да разчувствам всяка група съдебни заседатели до сълзи. Но дали усещам сърцето си изтръгнато от гърдите, когато вкарат количката с поредната трагедия? Грижа ли ме е, когато ченгетата правят коментари, които обществото никога няма да чуе? Например, какви? Типични са коментарите с сексуален подтекст. Размерът на пениса на покойния, особено ако е малък или голям. Големината на гърдите на покойната, особено ако са онова, което аз наричам плакатен материал. Познавам много съдебни медици, които си запазват сувенири. Трофей. Изкуствената става на някой известен човек. Зъб. Граден имплант. Обикновено мъжете си падат по тях. Не ме питайте какво правят с тях, но пък те обикновено са лесно достъпни. Пенисните импланти са много забавни. Взимали ли сте си сувенир? Само веднъж. Преди 20 години. Случай в началото на кариерата ми. Серийни убийства в Ричмънд, където бях чисто нов началник. Но трофеят не беше от труп, а от Бентън Уесли. Първия път, когато се срещнахме, в моята заседателна зала. Когато си тръгна, запазих чашата му от кафето. От стиропор, като чашите на Старбъкс за вкъщи. Още в първия миг, когато го зърнах, го пожелах. Какво направихте с тази чаша? Занесох я у дома и прокарах език по ръба, сякаш докато я вкусвах, вкусвах него. Но не сте спали с него до кога? 5 години по-късно? Всички си мислят така. Но истината е различна. След тази първа среща му се обадих и го поканих да мине за попитие. Уж за да продължим обсъждането на случаите на 4 очи, но в мига, когато затворих вратата, вече се бяхме награбили. Кой започна пръв? Аз го прелъстих. Той имаше известни морални колебания. По онова време беше женен. Бях разведена и не се срещах с никого. Бедната му съпруга. С Бентън бяхме любовници почти 5 години, преди накрая да си признае пред нея. Престори се, че изневярата се е случила току-що, защото бракът им е изгубил живец и вече не е така свеж. И никой не е разбрал. Пит Марино. Луси. Вашата секретарка Роуз. Винаги съм се чудила дали Роуз не подозира. Начинът, по който се държеше, когато Бентън идваше за още едно обсъждане на някой случай или когато аз поемах за Куантико за поредната консултация. Почина от рак миналото лято, така че няма да можете да я попитате. Май работата с мъртвите не те прави сексуално сдържан? Точно обратното. Когато си изучавал всеки сантиметър от човешкото тяло толкова пъти, че не изпитваш ни най-малко отвращение или стеснение, няма какво да те ограничава сексуално, освен това има множество експерименти, които да. Можеш ли да предадеш това на Кей? Попита Бъргър, когато отрязъкът от текст изведнъж свърши. За да може, когато има време, да му обърне внимание. Може би тя има някакво мнение или информация, която ние не знаем. Уж от едно от интервютата, които е дала миналия ден на благодарността, каза Луси. Аз знам, че не е давала интервю. Още по-малко би говорила по този начин. А шрифтовете? Твоето мнение? Написалият този текст, Тери или който и да е той, доста си играе с тях, съгласи се Луси. Правеше всичко възможно, за да запази спокойствие, но явно беше възмутена.
Бъргър го усещаше и изчакваше. В миналото гневните избухвания на Луси бяха нещо, от което човек трябваше да се страхува. По мое мнение тук е набъркан символизъм, каза Луси. В това измислено интервю, когато Тери задава въпроси, аз ще кажа, че това е тя, шрифтът е удебелен Франклин готически. За измислените отговори на Леля ми използва подребния Ерил. Тоест, Тери символично е надминала по значение Кей, отбеляза Бъргър. Нещо по-лошо. Сред пористите от света на текстообработката Ерил се ползва с много лошо име. Наричат го прост, обикновен, без характер и го смятат за безсрамен самозванец. По този повод има множество статии. Избягваше погледа на Бъргър. Самозванец. Подпита я тя. Като при плагиатството и нарушаването на авторското право. Какво искаш да кажеш? Смятат го за изкопиран от Хелветика, който е разработен през 1950-те години и се превръща в един от най-популярните шрифтове на света, обяснило си. За необученото око няма разлика между Хелветика и Ерил. Обаче за пористите, за професионалистите печатари и страньори Ерил е паразит. Иронията? Някои млади дизайнери смятат, че Хелветика се основава на Ерил вместо обратното. Виждаш ли важността на символизма? Това за мен е доста плашещо. Естествено, че я виждам. Бъргър кимна. Може да внушава, че Кей и Тери са си разменили местата по отношение на същността им на световно известни съдебни медици. До голяма степен наподобява онова, което Марк Чапман прави, преди да убие Джон Ленън. Носи табелка с името му. Или Сирхан Сирхан, който заявява, че с убийството на Боби Кенеди е станал по-известен. Смяната на шрифтовете е в прогресия, продължило си. Колкото по-скорошни са черновите, толкова по-ясно заявена е внушителността на териното име и излъчването на враждебност към Леля ми. Промяна, която подсказва, че емоционалната привързаност на Тери към Кей се обръща във враждебност и презрение. Трябваше да кажа автора, но за по-лесно продължавам да казвам Тери, добави Бъргър. Всъщност, като се замисля, твърде наподобява онова, което се случи между Кей и Марино. Той я обожаваше. След това поиска да я унищожи. Не е толкова просто и не е същото. Луси поклати глава. Марино е имал причина да е влюбен в Леля ми. Познавал я е. Тери няма основание да чувства каквото и да било към нея. Това е само заблуда. Правим предположение, че е била почитателка на шрифтовете. Да се върнем на това, каза Бъргър. Луси наистина беше различна. Разпалена, да, но не по някогашния начин. Според Бъргър обаче все пак се движеше по ръба на насилието. Това беше нейният недостатък, който я правеше опасна. Наистина смятам, че е разбирала много от шрифтове, каза Луси. Използва различни забележките под линия, библиографията, заглавията на главите, съдържанието. Повечето хора не го правят, когато пишат дисертация или нещо друго. Може да променят големината на шрифта или да използват курсив, но не и подобно художествено използване. Всъщност най-популярният шрифт е този, който се избира автоматично от няколко текстообработващи програми, включително тази, която е използвала Тери. В по-голямата си част текстът е писан с Times New Roman. Примери, каза Бъргър, докато пишеше в адвокатския си бележник. Какви шрифтове използва, за какво и защо? На теория. Забележките под линия шрифт Palatino Linotype, който е много четлив на компютърния екран и отпечатен. За библиографията Bookman Old Style. Също лесно четлив. За заглавията на главите е избрала Microsoftския без серифен референс, който обикновено се използва за заглавия. Отново искам да подчертая, че е необичайно да срещнеш всички тези шрифтове, особено в дисертация. Това ми подсказва, че нейното писане е дълбоко лично. Въпросът не е в писането. Бъргър я изгледа продължително. Откъде ти хрумна пък това? Шрифтове? Аз никога не им обръщам внимание. Дори не мога да ти кажа какъв шрифт използвам, когато правя досиета. Използваш същия автоматично избиран като Тери, Times New Roman, разработен за лондонския Times. Тесен шрифт и затова икономичен, но много четлив. Видях разпечатки на бюрото ти днес. В криминологичните и компютърните разследвания може да се окаже, че онова, което изглежда най-обикновено, всъщност е важното. Което може да е вярно и в този случай. Едно мога да ти кажа със сигурност, отговорило си.
Изборът на точно тези шрифтове е преднамерен, защото е трябвало да ги избира. Дали те символизират какво е изпитвала към себе си и към леля ми? Не знам. Мнението ми? Цялата работа е извратена и е била на път да стане още по-извратена. Ако Тери авторката и още беше жива, щях да я сметна за опасна за леля ми. Може би дори физически опасна. Най-малкото защото позори човек, когато никога не е срещала. Но Кей щеше да се наложи да доказва, че това не е истина. А как би могла да докаже, че например, историята за чашата от кафе не е истина? Защото никога не би направила подобно нещо. Не мисля, че си в положение да знаеш какво прави Кей в личния си живот, възрази Бъргър. Разбира се, че съм в положение да зная. Луси срещна погледа й. И ти също. Попитай когато искаш дали някога си е позволявала подигравки за мъртъвци или е разрешавала на други да го правят. Попитай всеки, който е работил с нея в моргата, дали се наслаждава на ужасяващи случаи и дали си мечтае да аутопсира хора като Тед Бънди. Надявам се всичко това да не излезе в съда. Говорех за чашата от кафе. Защо те разстройва представата за Кей като сексуална личност? Позволявала ли си някога да бъде човек? Или тя е съвършената майка? Или още по-лошо, майката, която не е достатъчно съвършена? Признавам, че преди имах проблеми с това да се съревновавам за вниманието й, да не й позволявам да има недостатъци и истински чувства, признало си. Бях тиранин. Не нещо повече. Марино беше последното облъчване, финалната химиотерапия. Без да иска, той излекувал мен нещо злокачествено и всъщност аз и Леля ми сме по-добре от преди. Осъзнах, че тя има свой съвсем отделен живот от моя и че това е добре. Повече от добре, че така трябва да бъде. Не, че не го знаех и преди. Но просто не го приемах. А сега тя е омъжена. Ако Марино не беше направило това, което направи, не мисля, че Бентън щеше да се съгласи да се ожени. Говориш така, сякаш решението е било само негово. Тя няма ли дял? Бъргър я гледаше изпитателно. Тя винаги му позволява да е такъв, какъвто е. Щеше да продължава да го прави. Обича го. Истината е, че вероятно не би могла да бъде с никого другиго, защото има три неща, които не може да понася и не би търпяла. Ако е налично едно от тях, би предпочела да е сама. Звучи ми валидно и за неколци на други, които познавам, подхвърли Бъргър. Вероятно е така, отговорило си. Да, продължи Бъргър и отново насочи вниманието си към онова, което беше на компютърния екран, за съжаление всичко, което е в тези лаптопи, са улики и хората, замесени в случая, ще ги прочетат. И още нещо, може да стане публично достояние. Това ще я унищожи. Няма да я унищожи, отвърна Бъргър. Но трябва да открием откъде се е взела тази информация. Не мисля, че е напълно измислена. Тери или който е написал това знае твърде много. Например, първата среща на Бентън и Кей в Ричмънд преди 20 години. Връзката им не е започнала тогава. Откъде може да си сигурна? Защото това лято прекарах от тях, отговорило си. Бентън не е идвал нито веднъж. И ако не беше в моргата или на место престъпление, Леля стоеше при мен. Аз бях малко сбъркано дундесто дете, откачено и купнеещо за вниманието й. С други думи, гледах да си навлека неприятности, без да разбирам, че неприятностите, с които се занимава тя, докарват хората до там да бъдат убивани и изнасилвани. А тя не ме оставяше сама, нито за минутка, не и след като сериен убиец тероризираше града. Никога не съм виждала вкъщи стиропорена чаша за кафе от Старбъкс. Честно. Това, че не си видяла, не означава нищо, възрази Бъргър. Защо да я показва на теб и още повече да ти обяснява защо я е донесла вкъщи от заседателната зала в съдебно-медицинската служба? Да, така е, съгласи се Луси. Но щях да се радвам, ако я бях видяла, защото тогава тя наистина беше съвсем сама. 20. Скарпета обърна тялото на Тери Бриджис на една страна, за да може да го огледа отпред и отзад. Като се изключиха белезите на шията и порязването на китката, единствените други рани, които виждаше, започваха от средата на външната страна на бедрата. Бяха дълги тесни наранявания с множество продълговати охлузвания, които сигурно бяха кървили, повечето от тях бяха хоризонтални, сякаш е била удрена с нещо като дъска, нещо с плоска повърхност и ръб. Коленете й бяха лошо натъртени и ожулени, както и горната част на краката.
Под увеличението на лупата скарпета откри мънички бели трески, фини като косми, забити в плътта. Яркото червено на раните и липсата на подотини сочеше, че са нанесени малко преди момента на смъртта. Можеше да са минути. Можеше да е и час. Отговорът на доктор Лестър беше, че вероятно в даден момент тялото е било влачено и само тези части от него са имали контакт с дървена повърхност, вероятно пот. Скарпета отбеляза, че много малко дървени подове са толкова груби, че да причинят забиването на трески, освен ако дървото е необработено. Не можеш да ме накараш още сега да изключа възможността за нещастен случай, увери я упорито доктор Лестър. Връзване, бой, удари с къмшик, силно пляскане по задника. Понякога нещата стигат твърде далеч. А какво ще кажеш за борба? Попита Бентън. Тя също ли се вписва в твоята теория, че това може да е нещастен случай? Гърчене, пищене от болка. Виждала съм го по видеозаписи, които профайлери като тебе показват на срещи, каза доктор Лестър. Бръчката между веждите и сякаш беше станала по-дълбока и разсичаше челото и като пукнатина. Двойките пускат камерата, без да знаят, че перверзните им игри ще завършат със смърт. Дай пак снимките, каза скарпета на Бентън. От место престъплението. Искам да проверим някои неща. Двамата заедно започнаха да подреждат снимките от банята. Тя посочи една, на която се виждаше тоалетката и точно над нея огледалото, леко изкривено. Раните по краката са причинени с умерена до голяма сила с плосък предмет, който има ръб. Може би от ръба на тоалетката и на чекмеджето. Може би е била сложена да седне. Това може да обясни защо всички рани са отвънка и от средата на бедрото надолу. Нищо по гърба или някоя част от торса. Нищо по задника и горната част на бедрата, които обикновено са предпочитаните обекти за пляскане. Имаш ли представа дали полицията е открила на место престъплението някакво оръдие, което би могло да предизвика тези натъртвания и ожилвания? Попита Бентън доктор Лестър. Не са ми казвали, отговори тя. Това не ме изненадва. След като този, с когото е била, си тръгва от мястото с онова, с което я е удушил, може би е взел и онова, което е използвал, за да й нанесе побой. Ако е била набита. Честно казано, щях да съм по-склонна да го обявя за убийство, ако беше изнасилена. Обаче няма доказателства за това. Няма претриване, разкъсвания, семенна течност. Скарпета се върна при количката и премести хирургическата лампа над таза. Вече ти казах, че взех на маски, обади се доктор Лестър. Освен това проявих инициативата да приготвя няколко микроскопски стъкла, които изследвах под микроскопа за сперма, продължи тя раздразнено и отбранително. Отрицателен резултат. Пробите са изпратени в лабораториите и ти си запозната с резултатите. Според мен не е имало полово сношение. Това не означава, че намерението не е било такова. Мисля, че трябва да сме поне сигурни, че не е планирала нещо по взаимно съгласие и любовната игра не е включвала връзване. Делът на место престъплението ли е бил? Нещо в банята или спалнята на жертвата, което да подсказва, че е бил там? Не видях нищо подобно в полицейския доклад, каза скарпета. Казаха не. Това е крайно важно, отбеляза скарпета. Ако в апартамента и няма гел, нито туба или бурканче, това може да показва, че го е донесъл човекът, с когото е била. Освен това има множество причини, поради които може да е имало сношение или да е направен опит за такова, но да няма сперма или семенна течност. Най-очевидната е проблем с ерекцията, която не е рядко явление при изнасилванията. Други възможни сценарии. Може да си е направил вазектомия или да страда от азооспермия, която води до пълно отсъствие на сперматозоиди. Или запушен еякулаторен канал. Или ретроградна еякулация, когато спермата и семенната течност се изливат обратно в пикочния мехур вместо навън от пениса и във вагината. Другата възможност са лекарства, които пречат на образуването на сперма. Отново ще ти припомня онова, което вече казах. Не само, че няма сперма, но под ултравиолетовата светлина нищо не флуоресцира, което би посочило наличието поне на семенна течност. Изглежда онзи, с когото е била, не е еякулирал. Зависи от това дали семенната течност е била дълбоко във вагиналния канал или ректума, подхвърли скарпета. Без дисекция или използване на криминологична фиброоптика, която да включва ултравиолетово лъчение, няма да видиш нищо. Опита ли източника на ул в устата й? Взели на маски от ректума и устата?
Разбира се. Бих искала да погледна лично. Заповядай. Колкото по-решителна ставаше Скарпета, толкова по-малко нападателна и самоуверена изглеждаше доктор Лестър. Скарпета отвори един от медицинските шкафове и извади неразопаковано металическо огледало. Сложи си нови ръкавици, прегледа външните генитални органи и не видя наранявания или аномалии, след това с металическото огледало отвори вагиналния канал, където откри достатъчно гел за няколко намазки и го натърка върху микроскопски стъкла. Взе намазки от ректума, от вътрешната страна на устата и гърлото, защото не е необичайно жертвата да вдиша или глътне семенна течност, когато я изнасилват орално. Съдържание на стомаха. Попита Скарпета. Малко количество кафеникава течност, около 20 кубически сантиметра. Не е била яла от часове. Най-малко, отвърна доктор Лестър. Запази ли я? Няма смисъл. Изпратих останалите телесни течности да бъдат проверени за наркотици. Не мислех толкова за наркотици, колкото за възможността в нея да има семенна течност, обясни Скарпета. Ако е била изнасилена орално, в стомаха би могла да се намери семенна течност. Дори в белите дробове. За съжаление ни се налага да мислим творчески. Взе скалпел от близката хирургическа количка и муштрак на ново острие. След това започна да вкарва острието в раните по коленете на Тери. Капачките под ожулената кожа бяха струшени на по няколко парчета, типично нараняване при автомобилни катастрофи, когато краката се ударят в арматурното табло. Погрижи се да получа електронни копия на всички рентгенови снимки, каза тя. Направи срезове на раните по бедрата и откри скъсани кръвоносни съдове на повече от 2 см дълбочина, чак до мускулите. Взе една 12 см линия, за да я използва като скала, накара Бентън да й помогне при снимането и почна да си води бележки по схематични чертежи на тялото, които намери в преградките над плота. С форцепс измъкна трески от коленете и горната част на краката и ги сложи на няколко сухи микроскопски стъкла. Седна пред микроскопа и започна да нагласява светлината и контраста, след това сложи стъклото на предметната масичка. При достатъчно увеличение можеше да види трахеидите, проводящите вода клетки на дървото, и да определи, че цели области са струшени там, където фурнирът е бил залепен с много силно лепило. Треските бяха от груба рендосена повърхност. С Бентън отново започнаха да разглеждат снимка 8:10 на голото тяло на Тери на пода на банята. В белия мраморен плод беше вградена туалетка, пред нея имаше малък позлатен метален стол с облегалка в формата на сърце и седалка, тапицирана с черен атлас. Над туалетката имаше огледална лавица с парфюми, четка и гребен. Всичко беше съвършено спретнато и подредено, с изключение на огледалото. Когато се вгледа внимателно в снимката и започна да я разглежда с лупата, Скарпета видя, че на мястото, където е вградена туалетката, плотът е изрязан и ръбовете са остри. Разгледа още снимки на банята, направени от различни ъгли. Всичко е комплект, каза тя на Бентън. Плотът около мивката с чекмеджетата и туалетката са комплект. Когато погледнеш тази снимка, заснета от равнището на пода, ще видиш, че гърбът на плота е облицован с бял фурнир, който опира в белите плочки на стената. Както при вградените кухни. Често обаче долната част, която не се вижда, не е боядисана. С други думи, долната част на туалетката може да не е боядисана. След огледа под микроскоп можем да кажем, че извадените от коленета и горната част на краката трещици са от небоядисано дърво. Трябва да идем на место престъплението. Доктор Лестър беше пристъпила зад тях и гледаше мълчаливо. Смятам, че е възможно да я е накарал да седне на стола и да се гледа в огледалото, докато я души. И когато се е борила, е ритала бясно с крака, а те са се блъскали в ръба на плота и от това са тези продълговати охлузвания и дълбоките контузии на бедрата. Коленете са блъскали толкова силно в долната част на туалетката, че капачките са струшени на парчета. Ако долната част на туалетката е от небоядисано дърво, това би обяснило треските в коленете и горната част на краката. Тъй като са къси, краката и не са стигали до стената, а са се блъскали в долната част на чекмеджето. Ако си права, каза доктор Лестър, това ще промени нещата. Ако е ритала и се е борила толкова силно, докато някой я е карал да гледа в огледалото, това вече е друга история. Важен е и въпросът как е изглеждала банята, когато Оскар се е озовал там и е намерил трупа. Ако приемем, че историята му е вярна, каза Бентън.
Мисля, че можем да направим някои измервания и да разберем дали разказаното от него е истина, каза Скарпета. Зависи от стола. Ако Тери е седяла на него и Оскар е стоял зад нея, не мисля, че би могъл да издърпа онова, с което я е душил достатъчно нагоре, за да се получи ъгълът на белега на врата й. Трябва да отидем на место престъплението. И трябва да го направим бързо. Първото, което ще направя, е да го попитам направо, каза Бентън. Може би ще говори с мен, ако реши, че са се появили нови улики и е в негов интерес да сътрудничи. Ще се обадя в отделението да проверя дали е готов да постъпи разумно. Скарпета обясняваше на Бъргър защо иска на маски от отворите на Тери един цял стол да бъдат закарани с самолет в Националния център по сигурност в Олкрич, Тенеси. Високоговорителят на телефона беше включен. Луси преглеждаше имейли. Имам приятели в Y12, обясняваше Скарпета на Бъргър, от чието одобрение се нуждаеше. Мисля, че можем да получим много бърза обработка на материалите. Щом получат уликите, ще е въпрос на часове. Най-много време ще отнеме създаването на вакуум в помещението, защото ще е по-бавно от обикновено. Гелът на основата на петрол съдържа много влага. Мислех, че те правят атомни оръжия, каза Бъргър. Нали там са преработили урана за първата атомна бомба? Не искаш да кажеш, че Тери Бриджис има връзки с терористи или нещо подобно, нали? Скарпета обясни, че макар да е вярно, че Y12 произвеждат части за различните оръжия в американския ядрен арсенал и също така притежават най-големия запас от обогатен уран, нейният интерес към компанията е заради нейните инженери, химици, физици и най-вече заради учените, които се занимават с материалите. Чувала ли си за техния голям окамерен сканиращ електронен микроскоп Визитек? Искаш да ми намекнеш, че ние не притежаваме подобно нещо, така ли? В момента на света няма съдебно-медицинска лаборатория, която да разполага с 10-тонен микроскоп с увеличение 200 000 10 римско, детектори за едра звезда и пиз звезда звезда, обясни Скарпета. С един работен процес ще получим морфологията, елементния и химическия състав от проба с големината на макромолекула или автомобилен двигател. Възможно е да поискам да сложат в камерата цял стол. Ще видим. Няма да питам Луси дали може да ни заеме своя самолет, та полицията да закара уликите в Тенеси и да ги даде срещу разписка на един от моите приятели тази нощ, докато не съм сигурна, че има причина да го правя. Звезда енергийно дисперсивен рентгенов анализ. Б.П.Р. Звезда-звезда преобразуваща инфрачервена спектроскопия на Фурие. Б.П.Р. Разкажи ми повече за този стол, каза Бъргър. Защо смяташ, че е важен? От банята е, обясни Скарпета. Смятам, че е седяла на него, когато е била убита. Теория, която не мога да започна да доказвам, без да взема активно участие в изследването. Имам причина да вярвам, че е била гола, докато е седяла на него, и след като знаем, че гелът е замърсен с смесица от ДНК, може да се окаже замърсен с други органични и неорганични вещества. Не знаем за какво е използван първоначално гелът, откъде се е взел и какво съдържа. Обаче този микроскоп може да ни помогне да узнаем, и то бързо. Искам да отида колкото се може по-бързо на место престъплението. Там денонощно пази полицай, отговори Бъргър, и няма да е трудно да влезеш. Но бих искала с теб да дойде и детектив. Също така трябва да те попитам пак дали си имала някакви връзки с Тери или Оскар. Никакви. В един компютър от нейния апартамент намираме неща, според които изглежда така, сякаш си имала. Най-малкото с нея. Не съм имала никакви взаимоотношения с нея, каза Скарпета. Тук ще свършим след 15-20 минути. След това трябва единствено да се отбием в кабинета на Бентън, за да вземем някои неща. Ще е хубаво някой да ни посрещне пред входа на болницата. Как ще се почувстваш, ако този някой е Пийт Марино? Попита нарочно рязко Бъргър. Ако това, което смятам, че се е случило на Тери Бриджис, е вярно, отговори също толкова преднамерено рязко Скарпета, сякаш беше очаквала Бъргър да предложи точно това, си имаме работа с сексуален садист, който може вече да е убивал. Вероятно двама души през 2003-та. Бентън получи от Марино същите имейли, каквито е пратил и на теб. Не съм си отваряла пощата от няколко часа, отговори Бъргър. Всъщност, тъкмо започваме с имейлите на Тери. Нейните и тези на Оскар Бейн.
Ако подозренията ми се оправдаят, не виждам как би могъл да го направи. Разбира се, неговото ДНК още не е пуснато през опт. Но онова, което мога да кажа, е, че ако е стоял зад Тери, докато тя е седяла, биха били почти еднакво високи. Ако не е бил стъпил на нещо като кухненска табуретка и да пази равновесие, докато прави всичко останало, би било трудно, ако не и невъзможно. Какво каза? Заради ахондроплазията, обясни Скарпета. Торсът им е с нормална дължина, но краката и ръцете не са. Трябва да ви го покажа с измервания, но ако някой страда от нарушение на вкостеняването на растежния хрущял и е висок, да речем, 1,25 м и седи пред друго лице с горе-долу същия ръст, но застанало право, главите и раменете им ще са на почти същата височина. Не те разбирам. Каква е тази главоблъсканица? Някой знае ли къде е Бейн в момента? Да се провери и да се осигури безопасността му. Той може да има много сериозна причина да е параноичен, ако не е убиецът, аз се съмнявам в това. И то много. Господи! Възкликна Бъргър. Как така, къде е в момента? Не ми казвай, че е напуснал Белвю. Бентън току-що се обади в затворническото отделение. Предполагах, че знаеш. 21. Централният магазин Сърца и опашки се намираше на Лексингтън Авеню само на няколко преки от пазара Грейс. Докато крачеше през шумния мрак, злата жена продължаваше да мисли за колонката, която беше качила преди няколко седмици. Спомни си описание на чистота и служители в бели престилки, предлагащи най-висока степен на грижи, независимо дали става дума за здравословно хранене, медицинска помощ или привързаност. Всички магазини от веригата за домашни любимци бяха отворени 7 дни седмично от 10 сутринта до 9 вечерта, като по този начин животните, особено кученцата с техния чувствителен организъм, да не остават сами дълго време. След работа отоплението и климатиците не се спираха, за да се пести нафта или ток, а музиката продължаваше да свири, за да прави компания на малките животинки. След като Айви умря, злата жена беше провела подробно проучване и знаеше колко важно е за малките кучета да бъдат на топло, да не се обезводняват и да не линеят от самота. Магазинът обаче съвсем не беше такъв, какъвто очакваше. Не напомняше и на описанието, което шефа беше пуснал в колонката. Витрината беше покрита с мръсни нарязани вестници, един червен пластмасов пожарен кран беше наклонен опасно. Зад витрината нямаше кученца или котенца, а стъклото беше мръсно. Сърца и опашки бяха притиснати между на тавана, по чието вид можеше да се съди, че продават буклуци и музикален магазин, наречен Любовни ноти, където течеше разпродажба поради закриване. Табелата, която висеше на мръсната бяла входна врата, обявяваше затворено, но всички лампи светеха, а на тезгяха лежеше лъскава термоторба за вкъщи от намиращия се три врати по-нататък ресторант Ребърцата на Адам. Пред магазина беше паркирана черна лимузина Кадилак с шофьор и работещ двигател. Шофьорът сякаш наблюдаваше злата жена. Тя отвори вратата и влезе. Лъхна я невидимата вълна от освежител за въздух, флаконът беше оставен върху касата. Ало! Извика тя, защото не видя никого. Малките кученца залаяха, размърдаха се и вторачиха очи в нея. Котенцата спяха върху дървени стърготини. Рибите лениво плуваха в аквариумите. На рафтовете по край трите стени, стигаха почти до осеяния с петна от водата ван, имаше мънички представители на всеки въобразим вид домашно животно. Злата жена избягваше зрителния контакт с животинчетата. Беше достатъчно умна да не го прави. Зрителният контакт водеше право до сърцето и преди да се усети, щеше да отнесе у дома нещо, което изобщо не е имала намерение да взима, а не можеше да вземе всичките. А тя ги искаше, горките жални създания. Трябваше да проучи умно избора си, да задава въпроси, за да е сигурна, че той е най-добрият, преди някой да отвори някоя клетка и да сложи в ръцете и кученце. Трябваше да говори с управителя. Ало! Повика отново. Тръгна предпазливо към една от крехната врата в дъното. Има ли някой? Отвори вратата. Дървени стъпала водеха към мазето. Долу залая куче, разлаяха се и други. Тя засли забавно, стъпало по стъпало. Внимаваше, защото осветлението беше лошо, а и беше пила прекалено много бърбен. Тъй като беше минала пеша целия път до тук, беше поизтрезняла, но недостатъчно. Мислите й бяха неясни и мудни, а носът изтръпнал така, както го чувстваше винаги, щом си пине. Озова се в нещо като склад, забулен в сенки.
вонеше на болести, лайна и урина. Сред струпани кутии с животински принадлежности и чували с суха храна стояха клетки, пълни с мръсна нарязана хартия. А после видя дървена маса с стъклени епруветки и спринцовки, червени чували с надпис биологически отпадъци и чифт дебели гумени ръкавици. А зад масата имаше фризер като онези в месарниците. Стоманената врата беше широко отворена и тя виждаше какво има вътре. Мъж с черен костюм и черна каубойска шапка и жена с дълго сиво пълто с кройката на редингот стояха с гръб към нея, гласовете им бяха заглушени от силния шум на компресорите. Злата жена видя какво правят и искаше да се махне колкото може по-бързо, но краката й залепнаха за бетонния пот. Гледаше ужасено. После жената я видя и злата жена се обърна и побягна. «Стой!» извика дълбок глас. «Спри веднага!» Тежък тропот на ботуши се чу зад нея, тя пропусна едно стъпало и силно удари в дървото пищяла си. Една ръка я стисна за лакътя и мъжът с голямата шапка я поведе нагоре към ярките светлини в магазина. След тях дойде и жената с сивото пълто и се вторачи неодобрително в злата жена. «Защо се промъкваш наоколо като крадла?» попита властно мъжът с кълбойската шапка. Очите му бяха черни и кървясали, лицето му беше подпухнало от нездрав живот, имаше големи бели бакенбарди и много лъскави златни бижута. «Не съм крадла», отговори злата жена. «Търсех управителя». Сърцето й блъскаше като тимпан. «Затворено е», каза мъжът. «Дойдох да купя кученце», обясни злата жена и се разплака. «На вратата има табелка затворено», каза той. Жената стоеше и мълчеше. «Вратата ви не е заключена. Слязох, за да ви кажа. Всеки може да влезе». Злата жена не можеше да спре да плаче. Не можеше да спре да си представя какво беше видяла в фризера. Мъжът погледна жената, сякаш искаше обяснение. Отиде до вратата и я провери, след което измърмори нещо. Вероятно му просветна, че злата жена казва истината. Как иначе би могла да влезе? «Добре, обаче е затворено. Празник е», каза той. Беше някъде на 65, може би дори 70 години. Говореше с акцент на човек от Средния Запад. Злата жена имаше чувството, че е правил същото, което и тя допреди малко, че е пил. Забеляза, че големият му златен пръстен е с формата на кучешка глава. «Съжалявам, извини се тя. Видях, че свети, и влязох, защото реших, че е отворено. Наистина съжалявам. Исках да си купя кученце, и храна и играчки също. Новогодишен подарък за мен самата». Взе една консерва от лавицата и преди да успее да се сдържи, попита. «Тези не бяха ли забранени, когато избухна скандалът с меламина в Китай?» «Мисля, че я бърка с оная паста за зъби», каза мъжът на жената с сивия редингот, която имаше безжизнено бузесто лице и дълга коса, боядисана черна, стърчеше изпод баретата. «Точно така. Пастата за зъби», каза жената с същия акцент. «Много хора получиха увреждания на черния дроб от нея. Разбира се, никога не ти казват останалата част от историята. Например, че може да са били алкохолици и за това са си увредили дроба». Злата жена не беше зле осведомена. Знаеше за пастата за зъби, която бе убила няколко души, защото съдържала диетилен гликол, а мъжът и жената знаеха, че тя не говори за нея. Това беше лошо място, може би най-лошото на света, а тя беше дошла в неподходящо време, най-лошото, което човек може да си представи, и беше видяла нещо толкова ужасно, че никога повече нямаше да е същата. Какво си мислеше? Беше вечерта на 1 януари и нито един магазин за животни в града не работеше, включително този. Тогава защо бяха тук тези двамата? След като беше слязла в мазето, вече знаеше защо са тук. «Важно е да си изясним нещата», каза мъжът на злата жена. «Нямахте работа долу. Нищо не съм видяла. Ясно указание, че е видяла всичко». Мъжът с кълбойската шапка и златните бижута каза. «Когато едно животно умре от заразна болест, правиш онова, което трябва, и трябва да го направиш бързо, за да не се заразят другите животни. А след акта на милост трябва да се погрижиш за временното съхранение. Разбираш ли какво искам да кажа?» Злата жена забеляза 6 празни клетки с широко отворени врати. Приискай се да ги беше забелязала, когато влезе. Може би щеше да си тръгне. Спомни си другите празни клетки в мазето, после онова, което беше на масата, и другото в фризера. Но някои от тях мърдаха, изхълца тя. Наблизо ли живееш? Попита мъжът. Не точно.
как се казваш? Тя беше толкова уплашена и разстроена, че по най-глупав начин му каза и след това съвсем малоумно добави. Ако си мислите, че съм инспекторка от департамента по селско стопанство или някое дружество за защита на животните, тя поклати глава, не, просто дойдох да си купя кученце. Забравих, че е празник. Разбирам, че животните се разболяват. Кучешка кашлица, парвовирус. Ако едно се разболее, всички ще се заразят. Мъжът и жената я гледаха мълчаливо, сякаш нямаше нужда да говорят, за да измислят план. Знаеш ли какво, утре ще получим нова пратка, всякакви видове, от които да си избереш. Ела утре и си избери каквото ти хареса. За сметка на магазина. Искаш ли спрингер шпаньол? Или болонка? А какво ще кажеш за дакел? Злата жена не можеше да спре да плаче, каза. Съжалявам. Малко съм пияна. Жената взе флакона с освежител от касата и тръгна към мазето. Затвори вратата, но злата жена я чуваше как слиза по стълбите. Мъжът с кълбойската шапка я хвана за ръка и я изведе от магазина. Шофьорът с ливрея и шапка слезе от черната лимузина и им отвори задната врата. Качи се, ще те закарам. Прекалено студено е да вървиш пеша, каза мъжът с кълбойската шапка. Къде живееш? Луси се запита дали Оскар бе и не знаел, че приятелката му има 18 потребителски имена. Той не беше толкова сложен, а и вероятно бе по-честен и използваше само едно. Всяко от нейните има определено предназначение, каза Луси на Бъргър. Гласуване в допитвания, писане в блог, посещение на определени чатове, публикуване в интернет на потребителски рецензии, абонамент за различни онлайн публикации, а няколко са за получаване на онлайн новини. Това е прекалено, каза Бъргър и си погледна часовника. Луси можеше да се сети само за неколцина души, на които им беше по-трудно да стоят мирни. Бъргър беше като колибри, което никога не каца напълно, и колкото по-неспокойна ставаше, толкова повече Луси забавяше нещата. Реши, че това е голяма ирония, защото почти винаги беше обратното. В наше време вече не е, възрази Луси. Нейната поща е безплатна, стига да не иска допълнителни услуги. Но обикновени абонаменти, могла е да открие колкото си иска, след като са безплатни, и не е било нужно да разкрива никаква лична информация, освен ако не пожелае. Срещала съм хора, които имат стотици имена, направо тълпа от един човек. С тях разговарят в различни чатове или коментарни рубрики, съгласяват се или спорят. Може би си купуват разни неща или абонаменти, които не искат лесно да бъдат свързани с тях. Или по някаква друга причина. Обаче с редки изключения, независимо колко псевдонима има лицето, обикновено има един, който, така да се каже, е то самото. Онзи, който използват за обикновената си кореспонденция. Оскар е Карбейн, много откровено, а и елементарно, закачаш фамилията към втората сричка на малкото име. Освен ако хобито му не е органичната химия и не намеква за нестандартното наименование на метана, Карбейн, което обаче не е прието от Международния съюз за чиста и приложна химия. Тери Луна си и мисля да погледнем първо тези имейли. Защо студентка по криминологична психология би си избрала такова потребителско име? Попита Бъргър. Изглежда най-малкото доста безчувствено да намекваш за лудост и побъркани звезда. Що за пренебрежително отношение от времето на средновековието? Всъщност май не става дума за липса на чувствителност, а за коравосърдечност. Звезда има се предвид значението на думите Луна си и Лунатик, като Тери изписва потребителското си име като Луна се. Б. П. Р. Може да е била нечувствителна и коравосърдечна. Аз не съм от тези, които обожествяват мъртвите. Множество жертви на убийство не са били непременно мили люди като живи. Дай да започнем от средата на декември и да се придвижим към по-скорошните, каза Бъргър. От 15 декември насетне бяха изпратени 130 електронни писма. 7 бяха до родителите на Тери в Скотсдейл, а всички останали бяха между нея и Оскар Бейн. Луси ги подреди по часове и дати, без да ги отваря, за да провери дали има някакъв шаблон и кой пише най-често и по кое време. Много повече са от него, каза накрая. Почти 3 пъти повече. Изглежда, и е писал по всяко време. Не виждам имейли от нея, които да са изпратени по-късно от 8 вечерта. Всъщност, през повечето дни от седмицата няма нищо от нея след 4 след обед. Това е наистина странно. Човек може да си помисли, че е работила нощна смяна. Възможно е да са говорили по телефона.
да се надяваме, че Моралес вече е започнал с данните за телефонните разговори. Бъргър въздъхна. Поне би трябвало. А може да е излязъл в отпуска, без да ми каже. Може би трябва да започне да си търси нова работа. Последната възможност ми харесва най-много. Всъщност, какъв му е проблемът? И защо всъщност го търпиш? Той се отнася към теб с пълно неуважение. Той се отнася към всички с пълно неуважение. Нарича го определене на приоритети. А ти как го наричаш? Луси продължаваше да отваря имейли. Наричам го нахално и страшно дразнещо, отговори Бъргър. Мисли си, че е по-умен от всички, включително и от мен, но онова, което усложнява нещата, е, че наистина е по-умен от повечето хора. И е добър в онова, което прави, ако реши да е добър. В повечето случаи приоритетите му се оказват смислени и свършва работата много по-бързо от другите. Или пък успява да накара други да работят вместо него, след това обира похвалите и успява да вкара другия в неприятности. Сигурно точно това прави и сега. С Марино, отбеляза Луси. Дали беше решила да мисли за Марино само като за детектив? А може и да не го мразеше толкова, колкото предполагаше Бъргър. Да, сега се опитва да подложи Дине на кора на Марино, потвърди тя. Марино, изглежда, е единственият, който върши нещо значимо. Женен ли е? Попита Луси, докато продължаваше да отваря имейлите. Очевидно не питам за Марино. Той не е точно от хората, които си падат по обвързването. Чух слухове за вас двамата. О, да. Нашата прочута таверна на Зелената поляна, отговори Бъргър. Убийството в Сентрал парк миналата есен. Изнасилената и удушена бегачка. Близо до Рамбъл. Моралес ме откара на место престъплението. След това се отбихме в таверната на Зелената поляна за по кафе и да поговорим за случая. От тогава целият град говори, че сме двойка. Причината е, че излезе в Готам те пипна. Едно от прословутите засичания. Включително снимка на вас двамата. Изглеждате много сладки. Не ми казвай, че си настроила търсачките си да пухтят след мен по цял ден, че и през нощта. Моите търсачки не пухтят, възразило си. И са доста по-бързи. Източниците на информация на тази клюкарска колонка са основно от онова, което изпратят читателите й. Почти винаги анонимно. Откъде знаеш, че не го е направил той? Е, това вече щеше да е много дори за него. Да ни штракне двамата, както сме седнали един срещу друг на масата. Може да е накарал някой друг да го направи, подхвърлило си. Сериозно завоевание, с което може да се пъчи. Детективът жребец за разплотна нежна среща в таверна на поляната с звездата на районната прокуратура. Внимавай с него. В случай, че си пропуснала най-важното, не бяхме на среща, отбеляза Бъргър. Просто пиехме кафе. Имам странно усещане за този човек. Може би разпознавам определени характерни черти, макар да не съм го срещала. Някой би трябвало да има пълна власт над него, надминава го по пост и класа, а той, цитирам, определя приоритетите. Карате чакаш своя ред на опашка. Поставя се в центъра на вниманието ти по отрицателен начин, защото нападателно те препъва при всяка възможност. Кой има власт? Това е изпитан и безотказен номер. Осигури си власт, дръж се непочтително и скоро големият началник ще се окаже в леглото ти. Не знаех, че си такъв експерт, подхвърли Бъргър. Не от този вид експерти. Ако съм правила секс с някой мъж, не е било, защото е имал власт над мен. Винаги е било, защото съм направила грешка. Съжалявам, каза Бъргър. Не трябваше да го казвам. Луси мълчеше и прехвърляше имейлите. Извинявай, повтори Бъргър. Права си. Не мога да го контролирам и не мога да се отърва от него. Хора като него не бива да влизат в опазването на реда. Те не се сливат с обикновените полицаи. Не приемат заповеди. Не работят в екипи, всички ги мразят. Затова направих такава удивителна кариера при федералните, подхвърли Луси съвсем сериозно. Разликата е, че аз не играя игрички. Не се опитвам да подчинявам и омаловажавам хората, за да мога да получа от тях каквото искам. Моралес не ми харесва. Няма нужда да го познавам. Трябва да внимаваш с него. Той е от онези хора, които могат да ти навлекат истински неприятности. Тревожи ме, че никога не знаеш къде е в действителност и какво прави. Заинтересува се от 4 електронни писма между Тер и Оскар в Нови прозорци. Не мисля, че са разговаряли по телефона, каза след малко.
изпратено в 8:47, изпратено в 9:10, изпратено в 10:14, изпратено в 11:19. Защо ще й пише почти всеки час, ако си говорят по телефона? Забележи, че неговите са дълги, а нейните къси. Логично. Да, един от случаите, когато неизказаното има по-голямо значение от казаното, отбеляза Бъргър. Никакви споменавания на телефонни разговори, за някакъв отговор от нея, контакти с нея. Той пише неща като, мисля за теб, искам да съм с теб, какво правиш? Вероятно работиш. Не изглежда сякаш общуват много. Точно така. Той пише на любимата си по няколко пъти на вечер. Тя не отговаря. Очевидно той е по-открито романтичен от двамата, каза Бъргър. Не казвам, че не го е обичала, защото не знам. Ние не знаем. Може би никога няма да разберем. Обаче нейните писма са по-малко излиятелни, по-сдържани. Той не се смущава да прави сексуални намеци, които са почти порнографски. Зависи от твоето определение за порнография. Бъргър се върна на един имейл, който Оскар беше написал на Тери преди по-малко от седмица. Защо да е порнографско? Попита Луси. Имам предвид сексуално недвусмислено. Нали работиш по сексуални престъпления? Или съм те объркала с учителка от неделното училище? Той пише как иска да я изучава с езика си. Пише как писането го възбужда. Мисля, че се е опитвал да има киберсекс с нея. Тя му отказва, като не му е отговорила, а той е започнал да й се ядосва. Опитал се е да й каже как се чувства, посочило си. И колкото по-малко се отзовава тя, толкова повече настоява той. От несигурност. Или от гняв, подчерта Бъргър. И нарастващите му сексуални намеци са израз на гняв и нападателност. Това не е добро съчетание, ако лицето, към което са насочени тези чувства, бъде убито. Виждам как работата по сексуални престъпления взима своята дан. Тя затруднява различаването на еротиката от порнографията, на страстното желание от похотливостта, на несигурността от яростта и приема, че някои незабавни отговори са тържество, а не падение, каза Луси. Може би си преуморена, защото всичко, което виждаш, е отвратително и насилствено, и заради това целият секс винаги е престъпление. Онова, което не виждам, е какъвто и да било намек за груб секс, връзване и садомазо, отбеляза Бъргър. Също така ще съм ти благодарна, ако престанеш да ме анализираш. Доста аматьорски, бих казала. Бих могла да те анализирам и няма да е любителски. Но трябва да ме помолиш. Бъргър не я помоли, продължиха да четат. До сега няма никакви намеци за нещо, цитирам, извратено, казало си. Съгласна съм. Нищо грубо. Никакъв намек за белезници, кучешки машийници и всички останали хубавини. Със сигурност няма никакъв намек за гела, който Леля Кей спомена преди малко. Никакви лосиони за тяло, масажни масла. Никакви такива. Между другото, пратих СМС на моите пилоти и ако има улики, които трябва да бъдат закарани в Оукрич, те ще чакат на Лагуардия. Исках да кажа, че геловете са несъвместими с оралния секс, освен ако, така да се каже, не са направени специално вкусни. А онова, което описа Лейла Кей, звучи повече като увлажняващо средство на петролна основа. Повечето хора едва ли биха го употребили, ако планират да правят орален секс. Знаеш ли кое е другото озадачаващо нещо? Попита Бъргър. Презервативите в нощното шкафче на Тери. Овлажнени. Тогава защо Оскар ще използва увлажнител на основата на петрола, ако приемем, че го е направил той? Знаеш ли каква марка са? Бъргър отвори чантата си и извади една папка. Започна да я прелиства, докато не стигна до списъка с уликите, събрани на место престъплението. Дорекслав Кондомс. Луси пусна марката в Google. Латексов, 25% по-здрави и с по-голям размер от стандартните. Лесни за поставяне с една ръка. Не е лошо човек да го знае. Допълнително пространство при главичката с резервоарче на върха. Това също не е лошо да го знае човек. Обаче несъвместими с увлажнител на основата на петрола, защото може да отслаби латекса и да предизвика спукване. Това и фактът, че в нейния апартамент не е открит гел. Нали разбираш какво намеквам? Според мен всичко ни отдалечава от Оскар и ни насочва към някой друг. Още имейли. Приближаваха се към деня на убийството на Тери. Чувството на безсилие и несподелената сексуална любов на Оскар ставаха все по-очевидни и той пишеше все по-големи безсмислици.
Много извинения, отбелязало си. Бедният момък, изглежда, е доста нещастен. Бъргър прочете още и направи следния коментар. Доста дразнещо и трябва да призная, кара ме да не я харесвам много и да изпитвам съжаление към него. Тя не иска да бърза. Той трябва да е търпелив, защото е претрупана с работа. Изглежда ми като човек, който води таен живот, подхвърлило си. Може би. Хора, които се обичат, не се виждат веднъж седмично. Особено след като и двамата си работят вкъщи. Поне така смятаме. Нещо не е наред. Ако си влюбен, ако желаеш някого страстно, не спиш. Не се храниш. Не можеш да се съсредоточиш върху работата си и накрая със сигурност не може да стоите далеч един от друг. Колкото повече наближаваме деня на убийството, толкова по-зле става, каза Бъргър. Той вече става параноичен. Наистина е разстроен от това колко малко време прекарват заедно. Изглежда, я подозира. Защо тя иска да се срещат само веднъж седмично? Защо само в събота вечер? И защо го изхвърля от леглото още преди сънване? Защо изведнъж иска да види апартамента му, след като преди изобщо не се е интересувала? Какво си мисли, че ще намери там? Казвай, че това не е добра идея. Би се съгласил в началото, но не сега. Обича я толкова много. Тя е любовта на живота му. Ще му се да не го е молила да види апартамента му, защото не може да й каже защо отговорът е не. Един ден ще й каже лично. Боже, това наистина е странно. След като се виждат вече 3 месеца, правят любов и тя никога не е стъпвала в неговото жилище. А сега изведнъж иска да отиде там. Защо? И защо той не иска да я пусне? Защо не иска да й обясни по друг начин, освен лично? Може би по същата причина, поради която никога не й казва къде е бил и какво е правил, вметна Лузи. Не споделя плановете си с нея. Например, ако в определен ден отива за покупки. Казвай, че е ходил няколко километра, но не споменава нищо определено колко и къде, и кога възнамерява да го направи отново. Пише така, сякаш се тревожи, че някой може да чете имейлите му и го наблюдава. Върни се на есента, лятото и пролетта, каза Бъргър. Да видим дали шаблонът е същият. Тези писма между Оскарите изобщо не приличаха на по-скорошните. Не само не бяха толкова лични, но тонът и съдържанието бяха много по-спокойни. Оскар споменаваше любимите си библиотеки и книжарници. Описваше къде обича да се разхожда в Сентрал Парк и един гимнастически салон, в който ходил няколко пъти, но много от машините не били с подходящи размери. Включваше множество подробности, които разкриваха информация, което не би направил, ако се страхуваше, че някой чете имейлите му или, с други думи, го шпионира. По това време не се е страхувал, отбеляза Бъргър. Значи заключението на Бента неправилно. Казва, че Оскар се страхува от нещо. В момента. Усеща заплаха в момента. Луси набра името на Бъргър в едно поле за търсене. Любопитна съм да видя дали някъде се споменава обаждането му миналия месец в прокуратурата. За неговите страхове, че е под електронно наблюдение, че са му откраднали самоличността, преследват го и така нататък. Осъществи едно попадение с името на Джейми Бъргър, но въпросният имейл нямаше нищо общо с скорошното обаждане на Оскар в прокуратурата. Дата – понеделник, 2 юли 2007-10, 47, 31, от Тери Бриджис, до Джейми Бъргър, копие – доктор Оскар Бейн, предмет – интервю с доктор Кейс Карпета. Уважаема госпожо Бъргър, аз съм завършила студентка и пиша дисертация за еволюцията на криминологичните науки и медицина от ранните векове до модерните времена. За сега съм я нарекла криминологичните безумия. Накратко, направили сме пълен кръг от смешното до върховното, от шарлатанството на френологията и физиономиката и образа на убийца, запечатан в ретината на жертвата, до магическите номера в съвременното кино и телевизия. С радост ще ви обясня подробно, ако бъдете така благосклонна да ми отговорите. За предпочитане по електронната поща, но за всеки случай включвам и телефонния си номер. Разбира се, ще се радвам да споделите мислите си, но истинската причина да ви пиша е, че се опитвам да се свържа с доктор Кейс Карпета, кой би бил по-подходящ за тази тема. Сигурна съм, че ще се съгласите с мен. Може би ще се съгласите да й дадете електронния ми адрес. Няколко пъти се опитах да се свържа с нея в работата и в Чарлстън, но без успех. Зная, че в миналото сте били професионално свързани и предполагам,
че все още поддържате приятелски връзки. Искрено ваша, Тери Бриджис, Тел. 222-555-2907. Явно не си го получила, каза Луси. Изпратено до адреса на градската управа .com от някой, който се е нарекал Лунаси. Възкликна Бъргър. Нямаше да го получа и след милион години. За мен по-важният въпрос е защо Кей не знае, че Тери се е опитвала да се свърже с нея. Чарлстън все пак не е Ню Йорк Сити. Стана от стола, взе си пълтото и чантата и каза. Трябва да вървя. Утре вероятно ще имаме среща. Ще ти се обадя, когато разбера часа. В края на пролетта и началото на лятото, продължило си. Зная защо Леле не е получила съобщението на Тери, ако това се е случило. Вероятно е така. Тя също се изправи и продължи. Роуз умираше. От средата на юни до началото на юли живееше в пристройката на Леля. И двете вече не ходеха в съдебно-медицинската служба. Марино също го нямаше. Новата служба на Леля Кей беше малка и нямаше други служители. Нямало е кой да приеме съобщението и да вдига телефона, каза Бъргър, докато си обличаше пълтото. Преди да забравя, препрати ми този имейл, така че да имам копие. След като май не принтираш нищо. И ако намериш нещо друго, за което сметнеш, че трябва да зная. От началото на май Марино вече го нямаше, каза Луси. Роуз така и не разбра какво се е случило с него, което не беше честно. Той изчезна, а после тя умря. Въпреки всичко тя го обичаше. А ти? Къде беше, когато е звънял телефонът и никой не го е чувал и вдигал? Всичко прилича на различен живот, отговори Луси. Сякаш не бях там. Почти не си спомням къде съм била и какво съм правила към края, но беше ужасно. Леля сложи Роуз в стаята за гости и стоеше при нея през цялото време. Тя наистина започна да отпада много бързо, след като Марино изчезна, а аз стоях настрана от кабинета и лабораториите. Познавах Роуз през целия си живот. Тя беше като готината баба, за която всеки си мечтае. Наистина страхотна с сивите си костюмчета и вдигнатата коса. Не се страхуваше от нищо, нито от оръжия, нито от трупове, нито от мотоциклетите на Марино. А от смъртта. Страх ли я беше? Не. Обаче ти си се страхувала, отбеляза Бъргър. Всички се страхувахме. Аз най-много. Затова направих нещо много умно и изведнъж станах страшно заета. По някаква причина внезапно стана наложително да опресня познанията си по защита на важни лица, разпознаване на готвещо се нападение, тактически огнестрелни оръжия и така нататък. Продадох един хеликоптер и си намерих друг. Отидох за няколко седмици в школата на Бел Хеликоптерс в Тексас, макар че и това нямаше защо да правя. Следващото, което научих, беше, че всички са се преместили на север. Роуз беше в гробница в Ричмънд. Гледа към река Джеймс, тя толкова обичаше водата. И Леля ми се погрижи да има завинаги хубава гледка. Значи това, с което се оправяме сега, по някакъв начин е започнало тогава, въздъхна Бъргър. Когато никой не е обръщал внимание. Не съм сигурна какво е започнало. Луси поклати глава. Стояха пред входната врата, но никоя не гореше от желание да я отвори. Бъргър се чудеше кога ли пак ще бъдат сами като сега и какво ли си мисли Луси за нея. Самата тя знаеше какво мисли за себе си. Беше постъпила нечестно и не можеше да остави това така. Луси не го заслужаваше. И двете не го заслужаваха. В Колумбийския имах съквартирантка, каза тя, докато стягаше колана на пълтото си. Споделяхме един куптор, който минаваше за апартамент. Нямах пари, не бях родена богата, нито се бях омъжила за богаташ, но ти знаеш всичко това. По време на следването живеехме в това най-отвратително на земята място на Морнингсайд Хайтс. Направо не е за вярване, че никой не ни закла, докато спяхме. Пъхна ръце в джобовете си. Луси я гледаше. И двете бяха опрели рамене на вратата. Бяхме много близки, добави Бъргър. Не ми дължиш обяснения, каза Луси. Уважавам това, което си, и начина, по който живееш. Всъщност не знаеш достатъчно, за да уважаваш каквото и да било. Ще ти обясня не защото ти дължа нещо, а защото искам. Моята съквартирантка нещо не беше наред. Няма да споменавам името й. Някакво разстройство на настроението, което по онова време не разбирах, и когато станеше противна и гневна, го приемах за истина. Карах се с нея, а не биваше, защото това само влошаваше нещата. Влошаваше ги до непоносимост.
Една събота вечер някой от съседите повика полицията. Изненадвам се, че не си изровила и тази история. Не се случи нищо кой знае какво, но двете бяхме пияни и не приличахме на нищо. Ако някога се кандидатирам за избираема длъжност, можеш да си представиш какво ще стане, ако изскочат подобни истории. Защо да изскочат? Попита Луси. Освен ако не планираш да се напиваш, да се биеш и да не приличаш на нищо. Такава опасност с Грег никога не е съществувала, нали разбираш? Ние никога не сме си крещели. И със сигурност не сме се замеряли с каквото ни падне. Съществувахме съвместно без ненавист или нещо друго. Сравнително приятно примирие през по-голямата част от времето. Какво стана с твоята съквартирантка? Предполагам, че зависи от това как измерваш успеха, отговори Бъргър. Според мен нищо хубаво. За нея ще става само по-зле, защото живее в лъжа, което означава, че всъщност не живее, а животът е много злопаметен, ако не го живееш както трябва. Особено след началото на остаряването. Никога не съм живяла в лъжа. Може да смяташ така, но никога не съм го правила. Просто трябваше да проумявам нещата, докато продължавах напред и уважавах решенията, които бях взела, правилни или не, независимо колко ми е било трудно. Много неща остават без значение, докато са само на теория. Което означава, че е нямало никого и не е имало точно когато е трябвало да има, обобщило си. Аз не съм преподавателка в неделното училище. Доста далеч съм от това, каза Бъргър. Обаче моят живот си е моя работа. Мога да го объркам, но нямам намерение да го правя. Няма да ти позволя да го объркаш, нито имам намерение да объркам твоя. Винаги ли започваш с отхвърляне на отговорността? Не започвам, поклати глава Бъргър. Този път ще ти се наложи, каза Луси. Защото аз няма. С теб няма. Бъргър извади ръце от джобовете и я погали по лицето. След това посегна към дръжката на вратата. Погали отново лицето на Луси и я целуна. 22. Марино чакаше на паркинга под затворническото отделение срещу източна 27-ма улица. По това време асансьорите на 19-етажната сграда бяха празни. Марино ги наблюдаваше в ярко-зеленото зрително поле на мощния нощен прицел, защото изпитваше нужда да я види. Трябваше да я види лично, макар и тайно, от разстояние, та дори само за няколко мига. Имаше нужда по някакъв начин да се увери, че не се е променила. Ако все още беше същата, нямаше да е жестока към него след малко. Не че бе била и в миналото, независимо колко го е заслужил. Но какво вече знаеше той, освен онова, което четеше или гледаше по телевизията? Скарпета и Бентън излязоха от моргата и тръгнаха по прекия път през парка към Белвю. Беше замайващо да я види отново, и някак недействително, сякаш е била умряла. Марино си представи какво би си помислила, ако разбере колко малко му оставаше да умре. След онова, което беше направил, наистина не му се живееше. Докато лежеше в леглото за гости в пристройката на къщата й, на сутринта, след като я беше наранил, започна да прехвърля през главата си възможностите. От време на време се бореше с гаденето, докато най-ужасното главоболие в живота му смазваше мозъка му на пулп. Първата му мисъл беше да разбие с камионетката или мотора перилата на някой мост и да се удави. Но можеше и да оцелее, а го беше страх от невъзможността да диша. Удавянето не беше добър избор. Също така използването на найлонов плик. Не можеше да понесе и мисълта за обесване и как се гърчи и мята, след като е ритнал табуретката под краката си, но е променил мнението си. За кратко си помисли да седне във ваната и да си пререже гърлото, но при първата струя от артерията щеше да поиска да върне стореното назад, а вече щеше да е късно. А отравянето с въглероден окис? То щеше да му остави прекалено много време за размисъл. Отрова? Същата работа. Освен това болеше и ако вземеше да се оплаши и да се обади на 112, щеше да завърши с изпомпен стомах и да изгуби уважението на всички. Да скочи от сграда? Никога. Ще вземе да извади късмет и да оцелее, обезобразен до неузнаваемост. Последен в списъка беше 9-милиметровият му пистолет. А скарпета го беше скрила.
И докато лежеше в леглото и за гости и се чудеше къде може да го е покрила, реши, че никога няма да го намери, че е твърде махмурлия, за да го направи, и че винаги може да се застреля по-късно, защото имаше няколко запасни оръжия в сака с риболовни принадлежности, но изстрелът трябваше да е снайперски, защото най-лошият сценарий от всички беше да свърши в някой железен дроб, т.е. в барокамера. Когато накрая се свърза с Бентън в Маклиин и му призна всичко, той му отговори делово, че ако това е единственото, което го спира, няма защо да се тревожи, освен ако не опита да се самоубие с полиомиелит. Точно така каза и добави, че най-вероятно, ако прецака работата, когато си пуска куршум в главата, ще свърши с увреден мозък, което дълбоко ще го изложи, но че сигурно ще запази някаква смътна представа защо е поискал да си духне свещичката. А големият мал шанс, каза Бентън, щял да е невъзстановима кома, която ще предизвика препирни във Върховния съд, преди някой да получи разрешение да дръпне шалтера. По време на всичко това, каза той, вероятно Марино нямало да осъзнава какво става, но никой нямало да знае със сигурност. Трябвало да си човек с мозъчни увреждания, за да знаеш със сигурност как е. Искаш да кажеш, попита Марино, че ще чувам хората да си говорят как ще ме изключат. Да, от апарата за поддържане на дишането. И той няма да диша повече за мен, аз може би ще го знам, но никой няма да разбере, че го знам. Ти вече няма да можеш да дишаш. И в рамките на вероятното може да осъзнаваш, че се готвят да те откачат от респиратора. С други думи, да го изключат. Значи може би ще наблюдавам как човекът отива при контакта на стената и издърпва щепсела. Възможно е. И веднага ще почна да се задушавам, докато не умра. Няма да можеш да дишаш. Но да се надяваме, че там ще има любящи близки, които ще ти помогнат да минеш през това, но няма да знаят, че осъзнаваш тяхното присъствие. Което веднага отново събуди страховете на Марино от задушаване. И мрачно му напомни, че единствените любящи близки, които имаше, бяха тези хора, хората, които току-що беше прецакал, и най-вече нея, Скарпета. На следващия етап, когато с Бентън проведоха подробно обсъждане в мотелската стая на Boston Bowl Family Fun Center, Марино реши да не се самоубива, а да вземе най-дългата отпуска през живота си в рехабилитационния център на северния бряг на Масачузетс. Ако покажел подобрение, след като алкохолът и хапчетата за подсилване на мъжествеността бъдели изкарани от организма му, и ако се придържал съвестно към терапията, следващата крачка щяла да е да му намерят работа. И ето го сега, след половин година, в Ню Йорк да работи за бъргър и да се крие на този паркинг само за да зърне Скарпета, преди да се е качила в колата му и да потеглят за место престъплението, сякаш не е станало нищо. Гледаше я как се придвижва беззвучно, някак призрачно в ярко-зеленото, гледаше жестовете й, докато тя говореше, познати, всяка подробност жива, но толкова далече от него, че той изпитваше усещането, че е призрак. Той можеше да я вижда, но тя него, не и животът ти беше продължил без него. Познаваше я толкова добре, че беше сигурен, че вече е превъзмогнала онова, което и беше сторил. Онова, което нямаше да е преодоляла, беше неговото изчезване по начина, както го направи. А може би си придаваше прекалено голяма важност. Със същата вероятност тя може да не си беше помислила повече за него и когато го видеше, нямаше да изпитва нищо. Щеше да го е зачеркнала от живота си, все едно не го е имало. Толкова много неща се бяха случили от тогава. Беше се омъжила. Беше напуснала Чарлстън. Сега беше началник на голяма съдебно-медицинска служба край Бостън. С Бентън живееха заедно в красива стара къща в Белмонт. Марино беше минавал 1-2 пъти през нощта с колата оттам. Имаха жилище и в Ню Йорк и той беше вървял няколко пъти по край Хътсън, няколко преки западно от Сентрал Парк и се беше взирал в тяхната сграда, броеше етажите, за да открие кой е апартаментът им. Представяше си как изглежда отвътре и красивата гледка, която имаха към реката и града. Скарпета непрекъснато се появяваше по телевизията и бе наистина известна, но всеки път, когато се опитваше да си представи как хората я молят за автограф, Марино удряше на камък. Тази част не му се удаваше. Тя не беше от хората, които да обичат подобен род внимание, или поне той се надяваше да не е, защото ако беше, значи се бе променила. Наблюдаваше я през мощния нощен прицел, който Луси му беше подарила за рождения ден преди 2 години, и копнееше да чуе гласа й.
Позна настроението и по това как се движеше, сменяше позата и леко ръкомахаше, беше с черни ръкавици. Беше ненатрапчива. Хората непрекъснато го казваха по нейн адрес, че не се самоизтъква и за това, така да се каже, позицията и звучи по-гръмогласно. Не беше склонна към театралничене. Това беше друго определение, което беше чул. Всъщност, Бъргър го беше използвала, докато описваше как се държи с карпета на свидетелското място. Нямало нужда да повишава глас или да се пали, можела да си седи съвсем спокойно, съдебните заседатели винаги я приемали за откровена, имали и доверие и вярвали. През нощния прицел Марино виждаше дългото и пълто, спретнато с ресената назад руса коса, малко по-дълга, отколкото я носеше преди, спускаше се върху яката. Виждаше познатите силни черти, толкова трудни за сравнение с когото и да било, защото беше хубава и не беше. Лицето и без твърде остри очертания, за да бъде с качествата за конкурс за красота, а и тя не се вписваше сред клечко подобните жени, които шестваха в дизайнерски дрехи по котешките пътеки на модните ревюта. Помисли, че пак ще повърне, както беше направил на сутринта в пристройката. Сърцето му заблъска, сякаш се опитваше да изскочи. Той купнееше за нея, но сега, докато се криеше в мръсния, миришещ на ръжда паркинг, осъзна, че вече не я обича така, както някога. Беше забил кола на самоунищожението в онази част от себе си, където винаги се таеше надежда, и сега тя бе мъртва. Вече не се надяваше, че някой ден може да се влюби в него. Вече беше женена и надеждата бе мъртва. Дори Бентън да изчезнеше от картинката, надеждата беше мъртва. Марино я беше убил, и то зверски. Никога през живота си не беше правил такова нещо, а го направи на нея. И при най-отвратителните си пиянски срещи никога не се беше натрапвал на сила на жена. Когато целуваше някоя и тя не искаше езика му в устата си, той се отдръпваше. Ако отблъснеше ръцете му, той не посягаше повече, освен ако не бъде поканен. Ако се беше надървил и го отблъснеха, не се натискаше. Ако забележеше, че неговият солдатин не иска да склони глава, винаги пускаше старите си несменяеми шегички. Той просто ти отдава чест, скъпа. Винаги става, когато в стаята има дама. Е, мила, щом не искаш, няма нужда да ми сменяш скоростите. Марино може и да беше груб и с недостатъчно образование, но не беше сексуален престъпник. Не беше лош човек. Но откъде можеше да го знае Скарпета? Той не оправи нещата на сутринта след това, не направи и най-малък опит, когато тя се появи в пристройката с препечени филийки и кафе. Какво беше направил? Престори се, че не помни нищо. Оплака се от бърбана в барчето и каза, че тя е виновна, щом държи вкъщи нещо, което може да причини такъв махмурлук и пълно изключване. Не призна нищо. Срамът и паниката го накараха да онемее, защото не беше съвсем сигурен какво е направил и не искаше да пита. По-добре беше да го установи сам. След седмици и месеци разследване на собственото си престъпление той най-накрая успя да сглоби пъзела. Явно не беше стигнал до края, защото когато на зарънта се събуди, беше напълно облечен и единствената телесна течност, която можа да открие по себе си, беше студената му смърдяща пот. Ясно си спомняше само отделни картини, как я бута към стената, как чува звука на късащ се плат, как усеща меката и кожа, как тя му казва, че я боли и че той знае, че не го иска. Ясно си спомняше, че тя не помръдна, и сега го разбираше и се чудеше как инстинктите й са могли да бъдат толкова безпогрешни. Той напълно беше изгубил контрол, а тя се бе оказала достатъчно умна да не се съпротивлява, за да не го разпали допълнително. Не си спомняше нищо друго, включително и гърдите й, макар да имаше смътен спомен, че беше изненадан от тях, но не неприятно. По-скоро след десетилетия разпалени фантазиите не изглеждаха така, както си ги беше представил. Е, с всички жени беше така. Това беше разбиране, което идваше с зрелостта и нямаше нищо общо с интуицията и здравия разум. Като малко надървено момче, чието единствен източник на сведения бяха мръсните списания, които баща му криеше в бараката с инструменти, Марино не можеше да знае онова, което откри много по-късно. Циците, подобно на пръстовите отпечатъци, имаха свои лични характеристики, които не винаги могат да се забележат под дрехите. Всяка груд, с която бе имал вземане-даване, имаше свой неповторим размер, форма, симетрия, наклон, като най-набиващите се на очи се криеха в зърната, които бяха същината на тази вечна привлекателност.
Марино, който се смяташе за познавач, пръв беше готов да каже, че колкото по-големи, толкова по-добре, но щом човек прекрачи отвъд влюбените погледи и опипването, важното бе какво ще сложи в уста. В зеленото зрително поле на нощния прицел Скарпета и Бентън излязоха от парка и поеха по тротуара. Тя вървеше с ръце в джобовете и не носеше нищо, което означаваше, че с Бентън ще направят поне една спирка, най-вероятно в неговия кабинет. И тогава, сякаш усетили мислите му, те се хванаха за ръце и Бентън се наведе и я целуна. Стигнаха до улицата, толкова близо, че не му трябваше усилвател на светлината, за да различи лицата им. Гледаха се така, сякаш след целувката щеше да последва още нещо. После стигнаха до Първа авеню и изчезнаха от погледа му. Марино тък му се готвеше да напусне сигурното си скривалище, когато забеляза друга фигура да се появява в парка. Крачеше бързо. А след това видя още една да влиза в парка от към ДНК сградата. В ярко-зеленото зрително поле на нощния прицел детектив Майк Моралес и доктор Ленора Лестър седнаха един до друг на една пейка. Казаха си нещо и тя му даде голям плик. Вероятно информация от аутопсията на Тери Бриджис. Но предаването беше странно, сякаш бяха шпиони. Марино за малко си поигра с идеята, че двамата имат връзка, и стомахът му трепна, когато си представи мрачното и мършаво лице и птичето и тяло върху чершафите. Не можеше да бъде. Беше по-вероятно доктор Лестър да е повикала Моралес колкото може по-бързо, за да си припише онова, което Скарпета е открила в моргата. А той щеше да иска тази информация, преди да я получи някой друг, включително Марино и най-вече Бъргър. Което пък означаваше, че Скарпета е открила нещо важно. После двамата станаха от пейката. Моралес изчезна за дъгъла на ДНК сградата, а доктор Лестър тръгна към Марино. Вървеше с обичайните си бързи крачки към източна 27-ма улица, очите й бяха впити в джобния компютър в ръцете й. Явно бързаше в студения вятър към Първо авеню, откъдето вероятно щеше да си хване такси, а след това да се качи на ферибота за дома си в Нью-Джерси. Изглежда, изпращаше СМС на някого. Някога музейната миля беше любимото място за разходка на злата жена. Тя излизаше от апартамента си с бутилка вода и блокче зърнена закуска и избираше маршрута по Медисън авеню, за да може да позяпа витрините, а през това време предвкусването нарастваше и тя ускоряваше крачка. Връхната точка беше музеят Гугенхайм, където я вълнуваха Клейфърд Стил, Джон Чемберлейн, Робърт Раушенбърг и разбира се, Пикасо. Последната изложба, която разгледа, беше на Джаксън Полък, и това беше преди 2 години, през пролетта. Какво се беше случило? Не че трябваше да подпечатва картонче в часовник за контрол на работното време, нито пък всъщност имаше някакъв живот. Обаче, след като започна да работи за шефа, малко по малко беше спряла да ходи по музей, на театър или в галериите, да посещава вестникарски будки и Барнс и Нобъл звезда. Опита се да си спомни кога за последен път е забивала нос в добра книга или е сядала да реши кръстословица, слушала е музиканти в парка, потъвала е във филми или се е опивала от стихотворение. Звезда най-голямата книготърговска фирма в САЩ. Б.П.Р. Беше се превърнала в бръмбър в кехлибар, хваната в капана на животи, които не познаваше или не я интересуваха. Клюки. Ефтините постъпки на хора, които имаха сърцата и душите на парцалени кукли. Защо да я интересува как се е облякал господин Майкъл Джаксън за предсъда? Какво я засягаше нея или някого другиго, че Мадонна е паднала от своя кон? Вместо да гледа произведения на изкуството, злата жена беше започнала да наднича в туалетната на живота и да се наслаждава на хорските лайна. Сега, докато си мислеше за мрачното прибиране в къщи по Лексингтън авеню, което и напомняше за река Стикс, с черната лимузина, започна да осъзнава някои истини. Мъжът с каубойската шапка беше много мил, дори я потупа по коляното, преди да слезе от колата, но не и каза как се казва, а здравият разум я предупреди да не пита. Тази вечер се беше натикала право в злото. Първо Мерилин Монро, след това червеят и накрая мазето. Може би по такъв начин Господ я подлагаше на един вид електрошокова терапия, като и показваше безсърдечния начин, по който живееше. Злата жена огледа апартамента и май за първи път, откакто съпругът и вече не беше в него, видя как изглежда в действителност и че не се е променил. Кадифеният диван и подхождащото му кресло бяха скромни и уютни и може би тъкмо това върна съпруга и във всекидневната.
Видя го да седи в креслото с падаща облегалка и да чете Таймс, да дъвчи пурата, докато не я олигави напълно, и подуши дима, който някога насищаше всяка молекула от техния живот. Подуши го така, сякаш никога не бе викала фирма за почистване. Няколко сезона не можа да събере достатъчно смелост да изхвърли дрехите му и да прибере нещата, които не можеше да гледа, но с които не можеше и да се раздели. Колко пъти му беше казвала да не пресича улицата само защото зеленото човече на светофара го уверява, че може. Как се случи това, макар той да не беше глупав и изчакваше, когато светеше червено, въпреки че улицата беше еднопосочна и не се виждаха коли. И накрая зеленото човече го повика с жест и един ден тя имаше съпруг, на когото непрекъснато мърмореше заради порите и за това, че не си прибира нещата, а на другия и през следващите не й остана нищо, освен неговите миризми и буклуците му, и спомена за последните думи, които си казаха, докато той излизаше. Имаме ли сметанки за кафето? Тък му си слагаше смешното вълнено кепе суши. Беше му го донесла преди няколко десетилетия от Лондон и той така и не разбра, че всъщност не бе имала предвид наистина да го носи. Не знам как сме с сметанките. Все пак ти си единственият, който пие кафе с сметана в тази къща. Така му беше отговорила. Последните й думи към него. Думите на зла жена, уволнена през същия този жесток април, понеже за нейната работа бяха наели подизпълнители в Индия и те двамата бяха рамо до рамо в тясното жилище и се тревожеха до смърт за пари. Защото той беше счетоводител и беше направил сметката. Беше разучила техния последен миг заедно на земята, повтаряше го по всеки възможен начин, чудеше се дали бе имало нещо, което е могла да направи или каже, нещо, което да промени съдбата. Ако му беше казала, че го обича и искали любимите си агнешки котлети и сладки картофи за вечеря, или ако беше купила саксия с хиацинт за масата за кафе, щеше ли съзнанието му да е съсредоточено върху едното, другото или всичко заедно, вместо върху онова, върху което е било, когато не е погледнал и на двете страни? Дали е бил раздразнен или разсеян от злобничката и забележка за сметаната? Ами ако му беше напомнила мило да внимава, щеше ли това да го спаси, да спаси нея и тях? Погледна плазмения телевизор и си го представи как си пуши пурата с онова негово невярващо изражение. Виждаше го всеки път, щом затвореше очи. Или го мярваше с крайчеца на окото или когато не носеше очила, сянка или струпано върху стола пране. Виждаше го така, както изглеждаше, преди да си отиде. И се сещаше, че го няма. Щеше да погледне плазмения телевизор и да каже: «Скъпа, защо такъв телевизор? Кому е нужен такъв телевизор? Сигурно дори не е произведен в Америка. Не можем да си позволим такъв телевизор?» Нямаше да го одобри. О, Боже, нямаше да одобри нито едно от нещата, които беше направила или купила, откакто си отиде. Креслото с падаща облегалка беше празно и хлътнатината, която беше направил, я караше да чувства такова отчаяние, че в главата й нахлуваха още спомени. Как го обяви за изчезнал? Усещането сякаш живее в сцените на стотици филми, докато стискаше телефона и умоляваше в полицията да й повярват. Повярвайте ми. Моля, повярвайте. Казана, о, толкова разумната полицайка, че нейният съпруг не ходи по барове и не скитосва. Че няма проблеми с паметта, нито има любовница. Че винаги се прибира право в къщи като бойскаут и че ако го е обхванало приключенско настроение или се е разбунтувал, е щял да й се обади. И просто щеше да ми каже да си еба майката и че ще се прибере, когато той реши, както прави всеки път, когато го обхваща приключенско настроение или се е разбунтувал, каза злата жена на полицайката, която говореше така, сякаш дъвчеше дъвка. Никой не се паникьоса, освен злата жена. На никой не му пукаше. Детективът, един от многото в Нью-Йоркското полицейско управление, който най-накрая се обади, говореше със съжаление. Госпожо, много съжалявам, че трябва да ви съобщя. Около 4 след обед се отзовах на повикване за произшествие. Беше учтив, но имаше твърде много работа. Каза няколко пъти, че съжалява, но не й предложи да я съпроводи до моргата. Моргата? Къде? Близо до Белвю. Коя Белвю? Госпожо, има само една болница Белвю. Сигурна съм, че не е така. Има стара и съответно нова. До коя от двете е близо моргата?
Можела да отиде там в 8 вечерта и да разпознае тялото, дадоха и адреса, за да не обърка едната болница с другата, получи името на съдебния медик, доктор Ленора Лестър, БПП и ДМ, ще рече бакалавър по право и доктор по медицина. Ама страшно недружелюбна и неприятна жена въпреки цялото й образование, и колко коравосърдечна беше, като вкара злата жена почти на бегом в онази малка стайчка и дръпна рязко чершафа. Очите му бяха затворени и до брадичката беше завит с син хартиен чершав за еднократна употреба. Никакви следи от наранявания, дори от разкване или натъртване, и за миг злата жена не повярва, че се е случило най-лошото. Няма нищо счупено. Какво е станало? Какво се е случило в действителност? Не може да е умрял. Нищо му няма. Изглежда наред. Само е блед. Да, толкова блед, че аз първа ще се съглася, че не изглежда добре. Но не може да е мъртъв. Доктор Лестър беше като препарирана кокошка в витрина, устата й почти не се отваряше, докато й обясни съвсем накратко, че съпругът й станал жертва на пътно произшествие като по учебник. Ударен отзад, докато е бил прав. Хвърлен през предния капак на таксито. Ударил тила си в предното стъкло. Получил е фатални счупвания на гръбначния стълб, каза скованото бяло лице на лекарката. Силата на удара била счупила и двата му долни крайника, продължи вцепененото бяло лице. Долни крайници. Краката на нейния любим, които носеха чорапи и обувки и в този жесток априлски следобед кадифени мокасини в почти същото светло кафяво като дивана и креслото с падаща облегалка. Мокасини, които тя му беше избрала в Сакс. Скованото бяло лице каза в малкото помещение. Изглежда така добре, защото най-дълбоките обезобразяващи рани са по долните крайници. Които бяха покрити, долните крайници, неговите долни крайници, с синия хартиен чершав. Злата жена си тръгна от моргата, като остави имейла си за връзка, а по-късно написа чек и получи копия от окончателния доклад на доктор Лестър, който бе висял цели 5 месеца да чака резултатите от токсикологията. Официалните резултати от аутопсията още лежаха запечатани в полицейския плик в най-долното чекмедже под кутията с предпочитаните от нейния мъж пури, които беше вакуумирала в пликче за фризер, защото не искаше да ги помирисва, но не можеше да събере сили да ги изхвърли. Сложи чаша бърбен до компютъра и седна. Щеше да работи до по-късно от обикновено, не искаше да си ляга скоро и изобщо някога. Хрумна й, че всичко все пак беше горе-долу поносимо, докато не отвори снимката на Мерилин Монро. Помисли си за наказващия бог и си представи мъжа с бакенбарди като овнешки котлети и блестящите бижута, предложението му за безплатно кученце и след това пътуването до дома й. Той се опитваше да я накара да млъкне, чрез подкупа с любезност, която намекваше какво може да стане, ако реши да не е мил. Беше го заварила с окървавени ръце и двамата го знаеха и той искаше тя да изпитва приятелски чувства към него за доброто и на двама им. Влезе в интернет и попадна на статия, излязла преди 3 седмици в Таймс, през същата седмица, след като шефа беше написал такива хубави работи за централния магазин на сърца и опашки на Лексингтън Авеню. Материалът съдържаше снимка на белокос мъж с големи бакенбарди и лице с следи от разгулен живот. Казваше се Джей Клаудин. През октомври срещу него бяха повдигнати 8 обвинения за жестокост към животните, след като един от магазините за домашни любимци в Бронкс, негова собственост, бил претърсен, но в началото на декември той се беше измъкнал чист. Обвиненията срещу милионера и крал на домашните любимци са оттеглени. Нью-Йоркската районна прокуратура оттегли 8 обвинения в утежнена жестокост срещу животни, повдигнати на мъж от Мисури, когато активистите за животински права наричат животинския Пол Пот, сравнявайки Джей Клаудин с водача на червените кхмери, носещ отговорност за клането на милиони камбоджанци. Клаудин можеше да получи до 16 години затвор, ако беше осъден и му бяха дали максималното наказание за 8-те обвинения в углавни престъпления. Няма как да се докаже, че 8-те намерени в фризера животни са били още живи, когато са затворени там, заяви помощник районната прокурорка Джейми Бъргър, чието наскоро образуван екип за борба против жестокостите срещу животни обискира магазина миналия октомври. Тя добави, че съдията сметнал, че полицията не е предоставила достатъчно доказателства, че приспиването на животните, кученца на възраст 3 до 6 месеца, е неоправдано.
Бъргър заяви, че е всеизвестно как някои магазини за домашни любимци елиминират кучета, котки и други животинки, ако не могат да ги продадат или ако по някаква причина те се превърнат в финансово бреме. Болното животинче или онова, което вече е на 3-4 месеца, губи своята привлекателност като обект за излагане на витрината, продължи тя, и твърде много от тези магазини са нехайни при осигуряването на медицинска помощ и не задоволяват и най-основните нужди на животните като топли чисти клетки и достатъчно вода и храна. Една от причините да създам този специален екип е, че на нюйоркчани им дойде до гуша и аз ще превърна в моя мисия вкарването в затвора на някой от тези престъпници. Това беше вторият път тази вечер, когато злата жена се обади на 112. Само че този път беше по-пияна и разстроена. Убийци, каза тя на диспетчера и повтори адреса на Лексингтън Авеню. Малките са затворени там. Госпожо. След станалото той ме накара да се кача в колата и нас малко да умра от страх. Той е червен далест и навъсе ни пази хладно мълчание. Госпожо, вие сте се опитали да го вкарате в затвора за същото. Хитлер? Не, Пол Пот. Но той се е измъкнал. Кажете на госпожа Бъргър. Моля. Кажете и веднага. Моля. Госпожо, бихте ли желали да ви посети полицай? Моля, нека е някой от кучешкия екип на госпожа Бъргър. Моля, не съм луда. Честна дума. Снимах него и фризера с мобилния си телефон. Но не беше. Те мърдаха. Изплака тя. Всичките мърдаха.